Неделя, 6 юни. Здравейте и добро утро. Денят започва с мен, Георги Любенов, и с целия ни екип. Откривате ни в слънчево настроение на старта на следващите 3 часа в ефира на Българската национална телевизия. Както винаги, темите са ни най-актуални, а гостите най-интересни. Ето какво ще видите. Професор Мира Кожухарова, съветник на здравния министър. Промените в болниците и овладяването на COVID-кризата. Какво става в държавата за сигналите, реакциите и защитата? Коментар на Явор Дачков, Валерия Велева и Стойчо Стойчев. Бившият екоминистър Емил Димитров Ревизоро с впечатляващи бележки върху първите действия в Министерството на екологията. Има такъв народ, проговориха, ще ни гостува главният секретар на партията Виктория Василева. И още новите антикризисни мерки. Специален гост днес е министъра на икономиката Кирил Петков. Какво ще направи Велика България на прага на политическите проекти, ексклюзивно в студиото на нашето предаване Кобрат Пулев? И още музика в неделя сутрин с новия албум на вечната бунтарка Милена Славова, една забавна разходка на живо на женския пазар и на финала киноновини с Таси Айви. Такива са намеренията ни до 11. Очакваме вашите коментари и въпроси към гостите в Facebook страницата на предаването ни, в Twitter, а също така и в Instagram. И в този час потегляме с първите ни гости по актуалните теми. В неделя сутрин представям ви професор Мира Кожухарова. Познавате като изтъкнат епидемиолог. Отскоро обаче съветник на здравния министър на новото служебно правителство. Професор Кожухарова, здравейте и добро утро. Добре дошли при нас. Има ли нужда тъкмо в това ви качество на съветник, на нова политика, каквато може би ще започне да прави и вече прави новото служебно правителство и новия здравен министър? Има ли нужда от ревизия на COVID-стратегията? Какво се случи през изминалата година и половина и как сега трябва да се управлява кризата? Определено има нужда от промени. И то от съществени промени. Аз обаче не бих употребила думата ревизия. Това, което на мен през цялото време ми липсваше от края на месец март миналата година и мисля, че съм споделяла с вас, липсваше ми един нормален анализ, текущ анализ, който се прави по време на всяка епидемия, дори когато не става дума за нещо ново. А когато се сблъскваме с един нов проблем, такъв анализ е абсолютно задължителен и това е начин да се предпазим от груби грешки. Това не беше направено през цялото време. Така че сега предполагам, че колегите от Националния център по обществено здраве и анализи имат една трудна задача, но се надявам да бъде от полза за цялото здравеопазване този анализ, защото, както сме споменавали с вас, пандемия е имало, вероятно пак ще има. Важно е да се види кои от стъпките са били правилни, кои от стъпките са били излишни и кои са били вредни, защото имаше и такива. Ако позволите да цитирам доскоро здравния министър Костадин Ангелов, който тази седмица каза, в момента няма управление на здравната криза, има само хаос. Липсата на щапли, например, води до хаос. Аз чух това изявление и бях изключително учудена. Не знам даже как да го тълкувам. Може би трябва да питате доктор Ангелов. Той какво смята, че целият екип на Министерството на здравеопазването и хората в мрежата, които са част от държавната администрация и работят по проблема, са престанали да работят, защото той не е в Министерството? Аз не мисля, че е така и не мисля, че има основания да ги упреква в такова нещо. Така че, нека да не коментирам по-нататък, бих спорила с него, ако беше тук. Но не, хората си работят. Всъщност, това беше идеята да има такъв апарат от, нека в кавички да го кажа, държавни чиновници. Това са експерти, които си работят своята работа. И те по никакъв начин няма да престанат да работят за това, че се е сменил ръководителя. А променя ли се с нещо COVID-стратегията и здравната стратегия с или без наличието на работа на национален оперативен щаб? Ами той е национален оперативен щаб, доколкото и когато го имаше, той фактически не вземаше решения, не правеше анализи. Това беше като една сводка на информбюро или нещо от тази род. С трагичен глас, толкова хора са болни, толкова са умрели.
ние от тях не чухме никакъв анализ. Така че аз мисля, че категорично в момента няма нужда от тях. Още повече, че в Министерството на здравеопазването, ако става дума за управление на кризата на централно ниво, има достатъчно много експерти. Там в момента епидемиолозите са повече, отколкото в Центъра по заразни паразитни болести, да кажем. Така че те имат много добър капацитет да правят анализи, да вземат решения, да съветват министъра. Това ли е ключът към не необходимостта, както вие казвате, да съществува нощ, липсата на анализ? Това ли беше от грешките на щаба в изминалата година? Това беше една от основните грешки. Хубаво започнаха без план. Да речем, тогава обяснението отначало бяха, че това не е грип, поради което плана за пандемия не приложим. Така са мислили, така са започнали. След това обаче се вземаха хаотично политически решения в повечето случаи. Допускам, че експертите даже не са били питани по въпроса, или пък ако са били питани, тяхното мнение не е било взето предвид. Така или иначе бяхме свидетели на едно безкрайно често сменяне на съвети, на решения и така нататък. И нито веднъж никой не каза: да, анализирахме това, което направихме. Анализирахме това, че страната беше разделена на области, през които се минаваше с пътен лист или нещо от този род. Анализирахме това, че имаше огромни опашки от коли. Имаше разправи между шофьори и полиция, да речем. Имаше тесни контакти по времето, когато казахме всички да стоят разделени. И това беше грешка. Защо никой не го каза? То беше очевидно. Още повече, че аз си спомням, не съм злопаметна, но някои неща помня. Като затвориха Банско, това беше първото затворено населено място, анализираха ли каква беше ползата от това? Ако тогава бяха направили анализ, нямаше да затварят отделните области, защото се видя, че това е нещо, което не помага. И тъкмо от вашия опит като епидемиолог във вашата дълга медицинска кариера, професор Кожухарова, какъв е вашия пък анализ? Как може да се овладее въобще корона криза? Какво трябва да се направи? Как да стигнем до масови имунитет? Сега вече е лесно. Лесно ли е сега? Сега вече е лесно. Нека да кажа, за да бъда честна към хората, които работиха в щаба, те не разполагаха с ваксина, те не разполагаха нито със специфично средство за лечение. Впрочем, той сега няма, но вече има ваксини. Така че при положение, че има ваксина, аз лично се чувствам спокойна. Защото моят опит ми показва, че при този тип инфекции, инфекциите на дихателните пътища, единственият сигурен начин да се предпазиш е да бъдеш вакциниран. Разбира се, предпазени са и тия, които са преболедували успешно. Те си имат изработен имунитет. А за дълъг период ли само една скоба? Към момента данните са поне, че една година този имунитет предпазва преболедувалите, също така и вакцинираните. Така че не са. Защо тогава в сертификатите за пътуване е само 6 месеца след преболедуване? Защото към момента това е административното решение, първоначално съобщенията бяха, нали, тя науката месец по месец наблюдава хората, които са боледували миналата година. Отначало данните бяха, че 6 месеца при тях се доказват високи титри на антитела, което в скоби нека да отбележа, не означава непременно, когато спаднат антителата, че имунитет е изчезнал. Просто това, което може да се открие по лабораторен път, вече става все по-малко, но имунитета си съществува. И тези, които миналата година през месец с март са боледували, сега имат имунитет категорично. Понеже се появява научни данни, вие ще кажете колко са научни, дали наистина това са спекулации или не, че едва ли не преболедувалите имат десетки години имунитет. Има нещо такова. При грипа това е проучено в детайли в миналото. Първата среща с един причинител, когато ти е за първи път в живота, независимо на каква възраст си остава белег за цял живот. Този белег се изразява в специални клетки на имунната система, които при необходимост организират произвеждането на антитела. Искам да кажа, че в момента и да нямате антитела, вие клетките си ги имате, те спят спокойно, защото не те са срещнали с вируса. Ако се срещнете, те се събуждат и бързо организират имунната система, така че се появяват антитела. Затова изследването за антитела в един по-продължителен период след боледуване или след вакцинация просто не е желателно, защото хората обикновено неправилно тълкуват резултатите. Казахте, че най-успокоителното е наличието на ваксини. Слава Богу, година и година и няколко месеца след началото на тази световна пандемия. Обаче, пак да цитирам доскорошния здравен министър доктор Ангелов, който е много неудовлетворен от темпа на вакцинация. О, и аз също. И изведнъж, ето и днес има съвсем малко. Днес има вчерашния ден, де съобщихме сега 5000. Нали? Щяхме по 30, 40, 50, нали? По 50 000 на ден щяхме да вакцинираме. Те се оказаха 10 пъти по-малко.
Ами, това го казваше професор Ангелов, всъщност отново не тълкувайки по правилен начин данните, които са му били, предполагам, предоставени. Вече от около месец или повече от месец всъщност преобладават хората, които получават втората доза. Тоест, броя на желащите е намалял. За момента за нас е важно колко хора получават първа доза, защото това показва, че те след месец, два, три ще си получат втората. В момента преобладават хората, които си завършват имунизацията. Според мен тук имаше една грешка. Би могло да се спори, вероятно, по въпроса, но моето становище беше, че някои от страните членки на Европейския съюз, които взеха това решение, бяха прави. Трябваше България да започне с първа доза много нашироко. А всъщност Министерството в този момент взе решение да пази втората доза за хората, вероятно страхувайки се, че няма да получат достатъчно ваксини. Да, ама сега се видя, че все пак ваксините са толкова много, много повече, отколкото трябват на нашия малък народ. И ако тогава хората, които така или иначе показваха данните, че 50-60% са склонни да се вакцинират. Ако това е било вярно, трябваше на всички да бъде осигурена първата доза и сега да довършваме имунизацията. Ние пропуснахме шанса хората, когато бяха склонни повече да се вакцинират, да им обясним. И можем ли да направим извода, професоре, че вакцинационната програма на държавата едва ли не пред провал в този случай? Само ще ви дам един пример от Бургас, вчера учил в нашите новини. 16% от бургазлии са вакцинирани. 16%. Нищо не е това. Малко е. А докато стигнат до 70%, въобще някога ще стигнат ли до 75%? Може би, като се прибавят и преболедувалите в някакъв момент и да стигнем като населението като цяло. Аз в момента бих казала, че основната грижа би трябвало да бъде за възрастните хора и за хора, които имат хронични заболявания, независимо от тяхната възраст. България особено много изостава по отношение на имунизацията на възрастните хора. Повечето западноевропейски страни, пък и южноевропейски също, имат вече над 80% вакцинирани хора над 80 годишна възраст. У нас тази група, която е всъщност най-уязвимата, има даже по-нисък обхват, отколкото между 70 и 79 години. Така че аз бих казала на възрастните хора, че сега е момента всички ние да се вакцинираме, защото беше ужасно цяла година нашите пораснали деца да стоят затворени в техните апартаменти, да не смеят да дойдат при нас и да се притесняват през цялото време, че мама и татко ще умрат от този ужасен вирус. Сега притесняваха се цяла година. Внуците стояха далеч от баба и дядо. Мисля, че сега е момента ние да направим нещо за нашите деца и да се вакцинираме, така че те да бъдат спокойни за нас. Стига са ни мислили вече. А вакцинирането по паркове и градинки ефективно ли е? О, да. То е не само ефективно, то е и приятно. А особено приятно, аз се очудвам, че за Бургас толкова не са много добри данните. Аз пък видях как вакцинацията се прави на входа на морската градина и всъщност докато те вакцинират, можеш да гледаш морето. Аз по-хубава вакцинация от това не мога да си представя. Добре, да какво се казва? Да съчетаем приятното с полезното в едно. И какъв извод си правите? Кога ще дойде светлината в тунела? Сега очевидно трябва да прибавяме към това и преболедуване. Които, разбира се. Колко са според вас? Разбира се, те са вероятно доста повече, да, от това, от което е регистрирано. От 1 400 000 са с вакцини. Като положителни. Да. Но основно би трябвало у нас проблема е всъщност не големия брой заразени толкова, защото и тежките случаи не бяха чак толкова, но голям процент от тежките случаи загиват. За да се справим с тази смъртност, действително да престане младото поколение да се притеснява за по-възрастното, просто би трябвало да използваме лятото и който не е боледувал, и който не е вакциниран, да се вакцинира така, че спокойно да може да посрещне есента. Професор Кожухарова, съветника на здравния министър Мира Кожухарова е в студиото на нашето предаване. Разбира се, можете да се включите и вие индиректно в предаването, като задавате въпроси, като коментирате на нашия разговор във Фейсбук. Предлагам ви да продължим с промените в болниците, защото това беше гореща новина от изминалата седмица и в Александровска, и в правителствена, както на времето наричахме, сега е болница Лозенец. Там ли са най-видимите нарушения според вас, в тези две болници? Там е най- нелегитимно, така ли? На мен ми е много трудно да кажа, защото всъщност това е проблем, с който никога не съм се занимавала, с регулация на болничната дейност. Аз съм всъщност съвсем в друга област, аз съм в областта на профилактиката. Аз съм по принцип против това хората да стигат до болници. Трябва да ги предпазим от заболявания, така че да нямат нужда от болница. Тоест информацията ми по отношение на тези две болници, които споменахте, е от медиите основно. Но трябва да ви кажа, че като лекар и като човек съм потресена от
част от тази информация, ако това е истина. Действително не съм допускала, че в България може да се разиграват сценарии, които съм чела в криминалета или съм гледала в криминални филми. Просто друга информация нямам по въпрос. Говорите за болница Лозенец, да, където се говори за трансплантация от живи донори, които не са роднини. Всъщност това е... Това е нещо, което ме шокира и пак ви казвам информация ми по тази тема въобще и за от криминални романи и криминални филми. Просто не мога да повярвам, че в България това се е случило. Допускате ли, че това е, сега това не е, разбира се, това е обвинение, но не е доказано. Не мога, как не бих искала да повярвам, да, че е така. Как да се докаже, че има трафик на органи в България? Вероятно не е сложно да се докаже, защото тия процеси се документират много, много бюрократично и ако документите са верни, разбира се, защото пък в България документните престъпления не са чак толкова рядко срещани. Може да се докаже. Затова към момента не смея и да коментирам, защото не знам точно каква е истината, но никак не бих искала да има такива истини в България, наистина. По отношение на другата болница, Александровска, там обвинението е в тежкото финансово състояние там на болницата. По-скоро вероятно става дума за лош менеджмент на финансовите, да, средства. Да, менажирането, да. Трафика на органи е много по-страшно от менажирането на една болница. Сега, пак с оговорката, че не съм специалист в тази област, ни най-малко по организация на здравеопазването. Има хора, които ги разбират неща, но ще съветник на министъра. Да, но лошия менеджмент на финансовите средства очевидно не е изключение в българските болници и това е нещо, което може да бъде поправено и мисля, че примера, който дава екипа на доктор Кацаров в момента е много добър и би трябвало да се използва и за в бъдеще, защото всъщност това има значение за всеки един от нас. Да работи ефективно болничното здравеопазване, защото колкото и да държа на профилактиката, все пак в някакъв момент на човек му се налага да бъде лекуван в болница. Е хубаво там нещата да са добре организирани. Разбира се, всъщност това е заключението в доклада на Министерството на здравеопазването на служебното правителство, че става дума за влошаващо се финансово състояние на болницата. Тоест, това, не знам защо го определяте като част от причините. Той е, за да не изглежда като лично отмъщение срещу Костадин Ангелов, а това е влошаващо се състояние от 10 години назад. И малкото, за краткото време, в което съм имала контакти с новия екип, въобще не съм забелязала някакво чувство за отмъщение. По-скоро те действително са поели една изключително трудна задача. Имат много малко време, имат много желание нещата да тръгнат по-добре. Така че дано да успеят, макар че е трудно. Действително аз не мога да си представя неща, които са били обърквани в продължение на много време, как могат да се оправят за 2 месеца. Но ако дадеш един добър пример и един път как трябва да бъдат правени работите, да се надяваме, че стане по-добре. Да ви върна отново, професора, към ваксините. Вакцинирането на деца ли е следващата стъпка към овладяване на пандемията? Не. Значи, нека да ги разделим нещата. Децата нямат основна роля в тази пандемия. Това беше в началото на пандемията един неуместен паралел с грипната инфекция. Хем всички казаха, това не е грип, не дайте така да говорите. Хем всъщност мерките, които прилагаха и разсъжденията бяха точно в областта на грипа, защото грипа засяга основно малките деца. Коронавируса не засяга основно децата. Той може да бъде опасен обаче за деца с хронични заболявания. Към момента това, което е факта, че една от РНК-овите ваксини вече има разрешение да бъде използвана при деца над 12 години. Т.е. при всички хора над 12 години може да се използва. Но предстои да се вземе мнение от специалистите в областта. Основно педиатри и инфекционисти трябва да си дадат конкретни препоръки. А очакванията за България имате ли? Понеже прочетох, че се препоръчва 16, между 16 и 18 годишни да се вакцинират вече. Вие казвате от 12 нагоре. Това е въпрос на характеристика на вакциналния препарат. Значи в момента вече за едната вакцина е променена тази характеристика и е казано, че от 12 години нататък могат да се вакцинират децата, което означава, че всяко едно семейство, което иска да вакцинира детето си, може да го направи във всеки един момент. Но за масовата практика в страната безспорно ще има значение на капацитетите в областта на педиатрията и на инфекциозните болести, които
могат да би трябвало да кажат своите съображения. От епидемиологична гледна точка не е приоритет вакцинацията масова на децата. Децата обаче с хронични заболявания, мисля аз, че е разумно да бъдат вакцинирани. Приоритета все пак към момента остават хората в напреднала възраст, защото там идват проблемите и с лечението в интензивни отделения и високата смъртност. Ако там успеем да овладеем процеса, мисля, че вече няма да изглежда толкова проблематично. Сега, разбира се, в нашата фейсбук страница срещате и подкрепа, нали знаете, срещате подкрепа, срещате и критики, професор Кожухарова. Браво на професора. Защо закачате децата? Не ги пипайте, не ги вакцинирайте. Не ги закачаме. Имате право да решите вие. Да. Сия Статиева, преди имунизация хората не се ли преглеждат първо? Как така в градинки и по площади се извършва манипулация? Това показва всъщност, че вакцинацията е една лесна манипулация, която не крие рискове. Все пак това се прави макар и в фургони или в палатки. Те са с медицински персонал. Там има възможност да се премери кръвно налягане, да се премери температура. Има лекар, който прави вакцините. Нека възкови да кажа, че в доста страни отдавна не правят вакцинации само лекари. Могат да се правят от фармацевти, в аптеки се правят имунизации, могат да се правят само от медицински сестри, масово се правят имунизации в молове и това при грипа е много отдавна известно. Така че не се страхувайте от самата вакцинация. Не е прецедент и не е нещо ново и не е някакво изключение. Не. Може би само ако можете в едно изречение накрая, Даниела Димитрова ни пита, понеже обявихте нова стратегия за вакцинация, кажете каква точно е тя, ако с две думи. Какво е новото в COVID-стратегията на служебното правителство? Ако имате възрастни родители, заведете ги да се вакцинират, за да не се притеснявате за тях повече. Ако вие самата сте възрастна, вакцинирайте се още днес. Мерки, носене на маски, дълго ли ще продължат още? Колкото по-бързо се справим, смисъл намалее броя на болните. Специално аз смятам, че ние с вас съвсем правилно и закономерно не носим маски. Аз съм напълно вакцинирана, минали са повече от 14 дни от втората ми доза. Разбрах, че вие сте имали проблеми с вашата среща с този вирус, но така или иначе двамата имаме имунитет, така че няма никаква нужда да носим маски, докато разговаряме. Благодаря ви за това участие. Мира Кожухарова, професор Кожухарова, която е здравният съветник на министъра на здравеопазването Стойчо Кацаров. Ще се видим скоро, веднага след рекламите. И е време в този час, в неделя сутрин, да потеглим към политическите анализи и политически сюжети. Да, наистина, гореща седмица, в която мнозина сигурно се объркват. Какви сигнали идват към България? Кой прави преврата в България? Кои партии, какви планове си кроят? За всичко това ще ни помагат известни анализатори в следващите минути. При това трима. Валерия Велева. Здравейте. Номер едно, Епицентър БГ. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Гласове в лицето на Явор Дачков. Здравейте. Стойчо Стойчев. Здравейте, господин Стойчев. Добро утро и на вас. Добро утро. Ако позволите, господин Дачко, да започна от вас, мощен сигнал от страна на Съединените американски щати към оценката за въобще за корупция, за управление в България наслоена през годините. Има ли невинни обаче в този сигнал? Само ГЕРБ, питам ви, защото прочетох в гласове много хубаво. България, страната на слугинажа. ГЕРБ ли са виновниците или всички други придружаваха тази вина през годините? Аз първо не мисля, че това е сигнал и няма нищо общо с корупцията или с морала. Америка действа политически, прагматически. Тя отгледа този модел. Само да кажа, че в това студио много пъти сме го повтаряли. Модела Борисов-Пеевски, ДПС ГЕРБ, управлява България активно от 7 години. Той роди чудовищна корупция, съчетана с чудовищна некомпетентност, опакована в агресивна простотия. Това не може как да се държи много дълго. Да се издържа. От друга страна, ние самите не намерихме сили да се справим с този модел. Не само, ами много хора го подкрепяха и го отглеждаха, така да се каже. Аз не мога да си представя, че човек, който се самоуважава в съда, в прокуратурата, в ДАНС, може да изпълнява поръчки на някакъв 38 годишен човек, Пеевски имам предвид. Но такава е менталитета ни. След като не успяхме да се преборим с него, след като предишното Народно събрание, въпреки че имаше мнозинство, това е много интересно, не можа да демонтира този модел, се намеси Америка, предполагам по
стратегически причини. За тях България става по-важна в момента, заради Русия, Турция. И предполагам, че така са поискали да усилят влиянието си. Защо казвам, че това е лицемерно? Защото Пеевски беше отглеждан именно от западните служби, от западни партньори, от Европейски съюз. Борисов потупван от тях, канен в Америка на среща с президента. А само преди няколко месеца една огромна голяма група, която държи българския телеком, зад която стои бившия шеф на ЦРУ Дейвид Петреас, купи всички медии на Пеевски. Тоест, американците, ако са знаели нещо за него, те са го знаели отдавна. Документите по Магницки е подаден от Цветан Василев още 2017 година. И това, което в момента правят, е да пренаредят малко играчите, да поразчистят терена и да не остават възможности за други опции. А вече това от една страна е добре, защото този модел приключва, макар и бавно. От друга ми е чудно каква геополитическа цена ще платим за това. Аз мисля, че не си спомням такъв прецедент. Американската посланичка да обикаля всички кабинети на министри като някакъв губернатор, че при шефа на НАП да отиде. Такава демонстрация на сила е абсурд. Освен това, Америка да говори за корупция, чийто президент уволни главния прокурор на Украина, за да не разследва сина му, това е Байдън, е просто смешка. Затова казвам, тук няма нищо общо борбата с корупцията, морала и прочие, а съвсем цинично, прагматично пренареждане на българската политическа система, която, впрочем, се държи като Гватемалска бананова република. Госпожо Велева, какво беше? Когато гръм удари, как ехо? Как ехото заглъхва? Политическите измерения за политическия живот у нас. ДПС, за сега казват, докато няма доказателства, ние становище по Делян Пеевски няма да даваме. Политическите измерения ще ги видим на изборите. Те наистина ще бъдат сериозни. Прав е Явор за това, че това решение на департамента ще им е и глобално. Има и такъв международен ефект. Щатите слагат така мощно ръка върху България с оглед на интересите срещу Русия. Това безспорно е факт. От тук нататък трябва да се зададем въпроса. Добре, модела Борисов си отива. Да, корупционен, да, олигархичен, да, всичко това и така нататък. Какво идва след това? Това е основният въпрос. Дали Америка си е намерила новите управляващи? Дали си е намерила човекът, с когото ще замени Борисов? Защото, наблюдавайки какво се случва днес и какво ще се случи след един месец точно, трябва да се зададем въпроса. Какво правителство идва? Добре, Борисов си отива, ГЕРБ си отиват, заедно с тях и техните сателити. Идва ли правителството на Да, България? Идва ли Христо Иванов, генерал Атанасов, който едва ли е новото лице в българската политика? Тук с Явор много си спомням и знаем много за него. Това ли е новият морален коректив? Това ли са новите морални лица в българската политика? Идва Майя Манолова ли? Това ли е новото лице? Майя Манолова е единствената, която е уличена в някакви връзки с Васил Божков. Само тя има снимка, че е влизала в офиса на Божков. Тоест, това ли е човека, който е цитиран като действащия политик? Не, ние не можем да кажем. И това според мен е изключително неприятен факт, който сътвори американската държава, да, по отношение на България. Значи, тук ние сме като едни папуаси, на които ни хвърлиха така една димка и почваме да се чудим, да се маем и да се караме помежду си. Кой е този политически лидер? Това, ако ние бяхме наистина, ако Америка ни приемаше като достойни нейни партньори, това не би го допуснала. Значи, ако имаш зададен политически лидер някакви данни, ти го визираш. Ако нямаш, не го казваш. Мъчи ли ви този въпрос, господин Стойчев? Кой е този човек? Не ви мъчи. Твърде голямо значение се отдава, според мен, на това решение. Сега, възможно е, разбира се, да има зад него така скрити геостратегически политически намерения на американците, но аз си мисля, че ако това беше случай, те щяха да го направят преди изборите на 4 април, защото
тогава все пак имахме така актуална предизборна обстановка, възможност да се преобърнат нещата. Това идва в момент, в който малко или много тези, би ги нарекал, санкции, защото това не е нито съдебна присъда, да кажем, на съдебен орган или уличаващ в някакви престъпления хора, са малко или много извън активната политическа роля. И Делян Певски, както вие казахте, няма бизнеси вече тук за продаване. Няма го и в България, доколкото знам. Васил Бошков също. Тоест, ако целта е да се ограничи по някакъв начин тяхното реално въздействие върху изборния процес, трябва ли това да се случи преди 4 април? От тук насетне ехото кънти по всички възможни направления. Кой сега е вътре в списъка, кой е подозиран да бъде. Според мен цялата работа дава основание просто на служебното правителство. Ерго разбираме президента Радев, защото той е негова функция и продължение на неговата политика, да състави един списък в момента, в който да постави фирми, които да бъдат отстранени, да кажем, от обществени поръчки, така нататък. Нещо, което и правителството на Борисов, между другото, направи пак заради Делян Пеевски скандал с него преди година, се говори точно за това. За да може след това съда отново да ги върне обратно в договори тези хора, защото така поради попадане в някакъв списък, защото американците публикували нещо, българският съд невярно да уважи разтрогване на сключен договор, който се изпълнява добросъвестно, след което държавата ще трябва да плати някакви компенсации и обещания на тия хора, не само тук юридически, но и физически лица, и ще се върне старото положение. Затова пак само с две думи, ние бързаме да действаме, преди да сме помислили реално какво трябва да направим. Трезвата тук постъпка, според мен, ще бъде малко да попремислим нещата и тогава да бързаме с списъци, с уличаване, с изобличаване и с прекратяване или с чегъртване, ако щете, от договори, от позиции на хора, които са попаднали в този списък. Аз също си задавах въпроса, защо сега? Между другото, прави ли впечатление, че това решение излезе на знаковата за България дата 2 юни? Защо сега го направиха? Защо не го направиха преди изборите на 4 април? Ами защото сега си намериха партньор. Американците сега си намериха партньор в лицето на президента Радев, в лицето на правителството, което той създаде. Едно силно проамериканско, про-натовско правителство и президента и премиера са така, натовски генерали. Тоест, Америка си намери в тяхно лице своя партньор. Добре, да, къса памет ли имаме, че години наред говорихме за Румен Радев, че ще води кремълска политика, сега изведнъж казвате, американците си намериха Няма друго правителство, в което американският посланник да се чувства така, както у дома си, и да обикаля в разстояние на една седмица да обиколи всичките министерства. Да спрем веднъж завинаги с Москва и връзките на Румен Радев Включително и в приходна агенция. Вижте, това за Румен Радев, че е Решетников, и това бяха глупости от умно-красивата десница. Аз мисля, че той гледа да отстоява български интерес, доколкото е възможно в тази ситуация. Той се превърна в политик в последните месеци, търсеше съюзници, търсеше подкрепа, БСП се провали. Не знам, така протестите бяха комични в края на своят завършек и съвсем реално, логично той се обърна към един от най-мощните съюзници. И аз това не го съдя. Намерил е начин да демонтира този модел. Справя се. Какво ще стане от тук нататък? А помните какво беше при Костов? Много силна власт. След това дойде либерализация и отпускане. Сега имаме 10 години много силна концентрирана власт. Ще има либерализация, отпускане, повече джендърство, повече неприятни западни неща за мен, не за другите. Но във всеки случай мисля и по-компетентни и по-некорумпирани хора. Поне ще има доста дълго време, докато се корумпират. Мисля, че президента Радев зададе модела на бъдещото правителство и то ще бъде нещо средно между съюз анти-ГЕРБ в парламента, съчетание с някои от министрите на служебния кабинет. Дали той действа добре? До тук да, но най-важният изпит за това правителство са изборите. Важно е те как ще бъдат организирани, дали ще минат добре. Има много проблеми с машините, но мисля, че все пак и този етап ще бъде преодолян. А разочарованите от него, че взел проамериканска позиция, ще са по-малко, така че
той гледа и от гледна точка на мандата си, втория мандат, не виждам да има пречки за това. Да. Все пак, нека да гледаме отношението към президента Радев и в контекста на инициативата Три морета. Това ще е още една силна негова връзка с Вашингтон и изобщо с това прозападно лоби. И обратно антируска. И антируска, да, безспорно. Значи, тук антируската позиция, антируското отношение взима връх. И то взима връх на държавно ниво. В някаква степен, като че ли така балансите вече са нарушени и са силно, силно, силно насочени. Това съм съгласен, да. Са насочени към САЩ. И понеже ме попитахте за ДПС, в контекста на всичко това трябва да отчетем и визитата на Карадая в Истанбул. За първи път лидер на ДПС е приет на най-високо ниво от президента, шефа на парламента и външния министър, чието огромно влияние знае в света как се приема. Нещо повече. До сега, ако срещите са били с една от партиите, или с управляващите, или с опозицията, в зависимост от това, кой отива. Сега Карада е прият абсолютно от всички партии в Турция. От четирите партии, опозиционни, управляващи и така нататък. Това е много силен знак. И каква е задачата сега? Вие виждате, и нашите новини съобщават, и вашия сайт съобщава, госпожо Велева, срещата, да, казвате с Ердоган, да, с Чавушоглу, и не се съобщава за какво е бил този разговор. Ами, тук сега вече... Какво сега? Трябва ли да осигури господин Ердоган гласове на 11 юли? Това ли е същината на посещението в Истанбул? Вероятно и това накрая ще излезе в урните. По-скоро там обратното се търси, защото ДПС е пословична с силното си влияние в изселническите организации. На практика Ердоган може би разговарял как тези изселнически организации ще се държат спрямо неговото управление, знам ли. Но при всички положения, ако позволите да се изчисти позицията на господин Радев по отношение Русия-САЩ, аз съм далеч от спекулациите за Решетников и другите истории от тях, но гледам реалните действия. Реалните действия на президента Радев бяха няколко негови изказвания против санкциите срещу Русия, въведените в Европейския съюз по отношение на Украина. Спорната му позиция по отношение на това дали руската намеса в украинските конфликти на украинска територия като цяло е в съответствие с международното право или не. И един много любопитен, разбира се, въпрос, защото и сегашният премиер е участник в този скандал. Избора на Грипен в предишното служебно правителство, който не просто беше на бързо направен удар по интересите икономически на Съединените американски щати, доколкото сега е избраният доставчик на самолети, именно американската страна, но и по цялостната концепция за отбранителната стратегия на НАТО в региона и за окомплектоването на сили, които биха могли да имат и нападателни функции в тази част на света. Нещо, което е впряк, разбира се, конфликт с руската. Предлагам ви, уважаеми гости, да се опитаме да свържем темата с ДПС и тази за имената, които са по списъка Магнитски от финансовото американско министерство. Господин Пеевски, ще се обърна към господин Стойчев с този въпрос. Отдавна има теза, че господин Пеевски е проблем не на ДПС, а е проблем на ГЕРБ. До кога? Сега, на кого е проблем, господин Пеевски, аз не знам. В крайна сметка, както и Васил Бошков, както и Цветан Василев, така и Делян Пеевски, предполагам, ще останат извън пределите на България дълго време. Те, разбира се, хора с възможности, както финансови, така и чисто организационни в България, ще продължават да играят някаква роля, защото са хора с силно его най-малкото, виждат себе си като политически лидери, искаха да участват в политиката и тримата под различни форми. Тези личностни амбиции техни срещнаха до известна степен подкрепа. Сега в момента виждате, че ще останат така на по-заден план, но ще продължават да имат влияние и активност, докато имат пари. Аз лично, ако ме питате мен, би ги посъветвал да се радват на богатството си, да не се занимават с българската политика и с такива глупости, защото живота е кратък, но всеки е способен, как се казва, свободен да си харчи състоянието за каквото намери. За добре. По тази тема? Или минахте? Няма какво да кажете. За ДПС да кажа. Това беше наистина добър ход. Те отиват при Турция, за да кажат на Америка, ние все още сме геополитическия играч. Да, тук. Да, точно така. Защото ДПС има две лица. Едното е неприятното на корупцията, но другото е на една много добре организирана партия, която мисли стратегически за разлика от други
политически сили. Аз мисля, че и за това тук Делян Пеевски ще бъде отстранен от тях. Те не могат да се дистанцират от него, нито да, така, да бъде до край измит техния образ от него, но все пак ДПС ще запази някакво влияние в българския политически живот. Впрочем, те управляват от 2001 година, откакто дойдоха при Филип Димитров, с едно 4-годишно изключение при Костов. От тогава ДПС е винаги във властта. Моето подозрение е, че Слави Трифонов беше техен проект в последните избори и затова малко стана съкътлък. Не можаха да се разберат кой как да състави правителство, но вече след тази американска намеса това е изчистено. Задавали ли сте си въпроса защо Америка, когато се подписваше договора за F-16, нима тогава в Америка не са имали всички тези данни за корупция? Защо тогава не го удариха Борисов? Значи, на тях им трябваше Борисов да се подпише договора на един бял празен лист, да се платят тези милиарди, които ние изпратихме за самолети, които ще дойдат не знам кога си. И тогава, когато той им свърши тази работа, те просто го удариха. Тук става въпрос изключително само за интереси. И в контекста на всичко това трябва да гледаме тази атака, която, нали, този гръм, който ни се стовари. А само да напомня, случая Байден е страшно ужасен. Байден е вице-президент на щатите, неговия син бива назначен след преврат, организиран в щатите в Украина, в газова компания, получава по 50 000 долара на месец. След това, когато започва главния прокурор на Украина да го разследва, Джо Байден го уволнява с изнудването, че няма Украина да получи помощ от 4 милиарда, някакви такива суми. Вие представяте ли си за каква корупция там става дума? И за това сегашните тук патетични неща не могат да ме трогнат. Но защо? Аз вчера в нашото студио се опитах да изкопча отговор от представител на ГЕРБ, дългогодишен депутат, какъвто беше Десислава Атанасова. Защо сега ГЕРБ падат жертва на американска... Вижте, те са изхабена партия. Защо? Стана ясно, че в предния парламент те не могат да поемат следващото повече управление. Повече не могат. Да, те са в изолация. И просто сега американците помогнаха на народа, на правителството, на другите партии. Тоест, мощен на Америка, вие го казахте по-ясно, де? Да, мощна подкрепа за Румен Радев дава Съединените американски щати. Разбира се, това няма никакво съмнение. Нищо, че беше ударен малко черепа през там шефа на политическия кабинет на вътрешния министър. Това са малки щети, които няма да бъдат забелязани. Просто си намериха човека. Американците си намериха човека точно в този момент, който да извърши удар срещу Борисов. Ами, господин Стойчев, тогава трябва да ви става ясно един друг въпрос, който си задаваме. Кой прави преврата? Какъв е преврата? ГЕРБ ли прави преврат на властта или новата власт прави на ГЕРБ? Аз не виждам тук каква е връзката действително с ГЕРБ. Сега, пак със спекулация, че Делян Пеевски в някакво съглашение с тях, той беше дълго години управляваше финанси, капитали, които няма точно с ГЕРБ. Сега, как да си изкривим душата и да го кажем, като е така. От друга страна, пак трябва да са вярни или една позиция, или друга. Или е прав Бойко Рашков и Бойко Борисов е някакъв страшен, нали, канибал, който събирал пари от всяка сделка по проценти 20, 30, 50, какви легенди сме чували. Това означава, че за 10 години е станал милиардер, три пъти по-голям от Пеевски. Следователно, този акт на американците не го удря по никакъв начин, той може да си финансира партията и без Делян Пеевски. Или пък това не е вярно и Делян Пеевски е финансирал ГЕРБ. Нали? Виждате как в тези легенди и митове влизат в конфликт една с друга. Няма как да бъдат всичките вярни и всичките се приписват всъщност на ГЕРБ. Това, което се случва с ГЕРБ е действително след дълго три мандата на управление, сега спори се дали са 10 години точно, дали не са, но действително епоха цяла за българската политика. Отиване в опозиция трябва да се преодолее тая вътрешно политическа изолация, която след, да кажем, един мандат в опозиция би могла да бъде преодоляна. Нормално е всяка една партия, която иска да демонстрира устойчива жизнеспособност, да постои един мандат и в опозиция. Не може една партия от създаването си да бъде вечно в управлението и това да бъде наречено успешен модел. Там има много голямо его обаче. Ще може ли? Ще може ли как? Българската политика всичко опира до его. Политологията може да трябва, а в живота не трябва. Няма его. Корнелия Нинова ли няма его? Ахмед Догали, всички хора, всички политици в България са хора с много високо его. Как Костов преживява ужаса от това, че той не е на власт? Но аз искам да се върна на думите ви преврат, защото това е много често клише. Няма никакъв преврат. А мисля, че освен това логично, което трябваше да стане, изчистване на хора от
от Пеевски, от службите, от ГЕРБ на позиции. Това правителство дава надеждата и за някакво връщане на нормалност в нормалните икономически отношения в страната. И това е голямата надежда, свързана с този кабинет. Ще видим, ако той продължи следващото си участие във властта. За мен това е по някакъв начин връщане в нормалността, но ме държи напрежение факта, че става от американска опека. И тук не мога да не си спомня 84-та, 5-та година, когато Американското посолство пусна едни списъци на милионерите в Българската комунистическа партия и ги залепи на витрината на улица Съборна. Тогава властта веднага прегради улицата, за да не може да се минава. Но това веднага се разнесе като слух из цялата територия. Намразиха се хората, защото там имаше известни артисти, членове на БКП и прочее. Но с това започна перестройката и промяната. А в 90-та година американците се гушнаха с тия милионери Андрей Луканов и Огнян Дойнов и направиха преврата в България, заедно с, разбира се, руския посланник тогава, пък играеше същата роля, която сега играе Херо Мустафа. Тогава беше Шарапов, мисля, ако се не лъжа. И това ме навежда на мисълта, че нашето положение не е много оптимистично, защото сами не можем да се оправим, да се изправим, да се справим с блатото, в което сами потъваме. Нека да не забравяме, че ГЕРБ печели до 10 години парламентарни избори. Аз не можех да си представя, че е възможно някой да гласува за ГЕРБ. Сега не мога да си представя, че е възможно някой да гласува за Слави Трифонов. Но ситуацията е такава с народа тук. Това с правенето на списъци и с лепенето на списъците е наистина много унизително, защото то допълнително ще копае разломи в българския политически живот. Допълнително ще насажда омраза, противопоставяне. Ние за първи път, като че ли, ще отидем на тези избори с изключителна доза омраза в себе си, с много противопоставяне срещу тези, срещу тези. Това е много противопоказано, защото според мен нито ще се проведе смислен политически дебат, нито ще чуем някакви послания за това как да се управлява и защо как от тук нататък да се управлява държавата. Няма, хората няма да искат да чуват това нещо. Те сега в момента ще искат мъст. Искат мъст, да. Искат мъст. Хората искат мъст. Не е непременно несправедливо, Валери. Да, да. Трябва да си дадем сметка, че то е трупано от доста време. Да, но тогава, когато то е напред, няма как да излезе разума. В момента напред е негативната емоция. И тя води, и тя решава. И когато тя е напред, не винаги взима правилните решения. Затова аз не смятам, че това, което ще се случи, дай Боже да ме така, да не съм права, че това, което ще се случи на 11 юли, ще бъде с изключителен негатив. Да ги накажем тези, но кой ще дойде след тях, не ни интересува. Слави Трифонов ли ще дойде? Той ли ще бъде? Къде? Как ще бъде? Дайте да си помислим как ще се състави следващото правителство. Коя ще е Хорусана, който ще го състави? Аз мисля, че между президента и партията, която ще състави мандат, би трябвало това да се случи и някои от министрите, които сега участват в служебния кабинет, като например аз съм голям почитател на министра на икономиката Кирил Петков, да кажем такъв тип управление, би бил добър за България. Но такъв тип. Няма как това... Не Наско Атанасов, не е там тази история от преди 20-30 години. Вижте какво се случи в панорама, в последната панорама. На мястото, на централното място, което винаги взема така човекът на властта, беше финансовия министър. До него стоеше Томислав Дончев, който само преди 2-3 седмици беше на централното място, така много нахъсан се. Томислав Дончев с едно така преди. И до него генерал Атанасов като новият човек на властта, като новия, който раздава картите. Той раздава правосъдието. Той казва кой е лош, кой е корумпира. Кой се подслушва, кога се подслушва. И това някакси отново след 30 години генерал Атанасов, той отново да казва кой е добър и кой не. Това е един абсурд. Така е. Добре, господин Дачков, аз се така зарадвах някакси импулсивно, че дадохте висока оценка за икономическия министър, защото днес сме го поканили. И заради това така се зарадвах изведнъж. Ако искате, генерално само две думи за конструкцията на служебното правителство, с това да приключим.
Аз намирам, че е много добре. Добра конструкция, добра конструкция за два месеца. А специално икономическите министри и двамата са така много позитивно настроени, много конкретни. Те не се изхвърлят с приказки, без да са с доказателства, което е много важно. Дано те да вземат връх и да засенчат малко господин Рашков, защото той не работи положително, да кажем, за имиджа на това правителство. Да. Скандали, обвинения и тем подобни неща верно харесват на една част от обществото, но плащат умерените, плащат хората, които имат дългосрочна визия за живота си, искат да има някакво предвидимо управление. Тоест, мислите, че много ескалира Бойко Рашков, така ли? Много ескалира. Твърде много ескалира, твърде много гиткаджийски привкус добави в цялата тая работа. Освен това, нали, да се говори на принципа, един човек ми каза, нали, не е позиция за неговата, за неговото, да кажем, и биография, и претенции след това. Един човек ми каза, не може да бъде доказателство за нищо. Когато той говори с някаква конкретика, нека да я споделя. Видяхме, че не се притеснява да назовава имена, факти, обстоятелства. Ако ги има да ги каже. Добре, вижте, заключение. Президентът беше подслушван преди една година и прокуратурата обяви това подслушване. Очевидно, че има подслушване и то е абсолютно скандално и нерегламентирано. Не мисля обаче, че тези скандали са полезни. Абсолютно съм съгласен с мнението. Когато един министър каже нещо, трябва да го докаже. Да, особено когато е вътрешен министър. Да, този скандалджийски маниер дразни и помага на ГЕРБ. Аз мисля, че той е контрпродуктивен. Да, всъщност, ако някой помага на ГЕРБ в момента, това е вътрешния министър. Благодаря ви, уважаеми гости. Валерия Велева, Явор Дачко, Стойчо Стойчев. Благодаря ви. Днес предаването ни ще бъде интересно. Очаква ни среща на живо в студиото с Кобра Пулев. Също така с министъра на икономиката Кирил Петков. Но преди това Емил Димитров, ревизоров, влиза сега. В студиото вече е бившият министър на околната среда и водите Емил Димитров, ревизоро. Господин Димитров, добро утро. Добро утро. Добре дошли в Българската национална телевизия. Радвам се, че имаме повод да се видим, да говорим. Първият ми въпрос към вас. Свръх очакванията към служебното правителство раждат ли свръхактивност? Раждат свръхактивност. Аз ще ви спомена само за 15 работни дни какво направи моя първоприемник, така да се каже. И вие си направете сметка какво ще стане в следващите още 35-40 работни дни. Така че е доста интересно. Първото, което направиха, е заради отпадъците, казаха, че ще затворят границата. Държа да кажа, че Черно море, Турция, Македония, Сърбия са европейски външни граници. Като ги затвориш, правиш някакъв балкански Шенген. Ние още в нормалния не сме влезли балкански Шенген. Няма да може да се направи, но лош сигнал към инвеститорите. Второто голямо постижение е пристанище на капитан Андреево на река Марица. Разбира се, там поставиха условия Гърция и Турция да се разберели, Марица да стане плавателна до морето. Извинявай, за два месеца си министър. Ще затвориш двете български пристанища, ама ще откриваш някакво ново на Марица при капитан Андреево, но видиш и Гърция и Турция да се разберат да стане плавателна. Много добро решение. Панамски или Суецки канал. Ама извинявайте, Марица може ли наистина да спло... Преди 150 години е била плавателна. Кораби ли ще плуват по нея са минавали някакви дървени материали. В момента да кажеш, че Марица, че Гърция и Турция ще се разберат и ще направят Панамски или Суецки канал от морето до капитан Андреево, но това са много добри идеи. Сега извинявайте, само да застане ясно на зрителите. В момента коментирате първите стъпки първите действия, които има, да. Защото аз, примерно, аз съм един лош човек, който си отишъл, аз съм свободен, всеки ден почвам и харесва се повече, нали, че не се занимавам с министерстване. Пе и цял живот не съм бил министър. Забрана за строителство по цялото Черноморие. Заповеди, Камчи и всички останали зони. Поне 1000 дела и поне 3-4 милиарда обезщетения всяка година. Като адвокат ви казвам, че съм в изключителен възторг от това ретроактивно действие на законите назад. Просто страхотно. Съда веднага ги осъжда. Предвиждате вълна от дела? Значи това ще са кметовете, това ще са планите за управление, общините, частна собственост. Вие сте си построили закон, аз казвам, сега променям закона с задна сила, съжалявам, взимам, бутам ти и так, чудеса. Значи това означава водния цикъл на Бургас половината, на Варна част, или Добрич, Варна и Бургас, да си знае Черноморието какво ги чака. Издаде заповед за спиране на тунела под Петрохан.
Цяла Северозападна България чака, северозападнала, нещо да се случи. Коридор минава оттам. Това са Видин, Монтана и част от Враца. И там се представихме добре. Да построи спа център в Овча купел. И знаете, за 2-3 месеца, а и не е министър на туризма, а и не се занимаваме с строителство, но и това ще построи. Да променим комплексите разрешителни на всички топлоцентрали. И знаете, кога, как, кой попита, работодатели, синдикати, работници, с парно ще имаме ли, няма ли да имаме парно, заместващи мощности, безработица, Стара Загора, Ямбол, Сливен, Хасково, решихме и тези окрази. Загубихме 1 милиард и 200 милиона частна инвестиция. Това е най-голямото престъпление, което в момента се случи. Молех от това студио и Мая Манолова, и предишния парламент, и сегашния министър да не се изказват по отношение на вноса и износа на отпадъци в България, защото ние трупаме непрекъснато огромни камари с отпадъци, защото се генерира постоянно София 2 милиона. Те седат на едни пирамиди, не може да направим до тех други пирамиди или да ги правим по-високи. Трябва да има завод за изгаряне в София, трябва да има в Северна и Южна България. За София пари са осигурени, не става. Имахме чуждестранна инвестиция за 1 милиард и 200 милиона в Варненско, в Девня. Хората, Карлсберг, циментовия завод, казаха, съжаляваме, неясна политическа среда, другаде ще го правим. Защо трябваше да я губиме? Извинявайте, министър Личев, Асен Личев е министъра на екологията, казва точно обратното на вашите думи, господин Димитров. Сигурен съм. Аз съм сигурен за много той неща. Той казва, не трябва да се гори буклук в България. Ама то накрая трябва да се закопаят 10-20%, но другото трябва да се преработва. В цяла Европа има процедури, само господин Личев за България други. Задава ли се проблем с българските отпадъци въобще? Как няма се задава? Ние трябва да дигаме котите на депата в цялата страна. В момента в къде Пловдиско, е то обуклук? Къде? Ами къде? Ами трупа се и добре, че циментовите заводи го изгарят. Като циментовите заводи, отношението и към тях е точно такова с отпадъците. В момента, ако спрат, те знаете ли какво става? Един огромен буклучарник в България. Добре, ще бутна Алепу. Чакам следващите 40 дена да го видя. Сега, много важна тема за мен. Ама вие сте се подготвил, господин. Да. Извинявам се, ще говоря бързо, защото те много подвизи. Помните ли миналата година, че имаше водна криза и по-миналата година в цяла България? Варна и Бургас, Камчия не стигаше. Нова Загора имахме проблем, Сливен, Ямбол, Елхово, че язовира в Сливен беше малко. Пускахме по реката вода, то нямаше и в Жребчево. Пускахме я от Копринка в Жребчево и я нямаше. Оттам трябваше да дадем на един ТЕЦ, Марица Исток 2, също да го захраним. Ами, имахме тогава решение и тази година го направихме. Предвижихме 30% от Копринка в Жребчево, за да е пълен и за да има запитено битово водоснабдяване за енергетиката. Какво мислите, че беше първата работа, която направи новия министър? Каза, че Ахелой и Порой няма да бъдат резервни захранвания за Бургас. Тоест, ако друг път кризата продължи с 4 месеца повече, цялото Черноморие ще остане без вода. Три неизползвани язовира, Цонево, Порой и Ахелой, няма да бъдат резервни захранвания. Не знам. А вие там почнахте ли действия, извинявайте, защото там нещо почнахте да правите по Ахелой и Порой? Ма те вече са направени. Те вече са направени, половината ремонт е направен, стената е сложена, кулата се ремонтира, тръбите са доставени, пречиствателни станции, помпени станции, трасетата са определени и прави се водопровода, свързващата връзка. И сега за какво трябва да бъдат тези язовири? За какво да бъдат? Значи, искам да ви кажа, че той и он един гледа го тук, каза народ е на България, или български народ, нали, той защото народ е мой, язовирите са пълни, добре е, че го откри. Добре е, че показа графика, с който график, нали, ние сме въвели, ежедневно го правим. Това не го е имало никога в България, ежедневния. И какво направи? Всеки месец министъра на екологията подписва е такъв график за ползването на водите в България. И в този график, знаете ли какво стана? След като напълнихме язовирите и, тук казвам, дедо Боже ги пълни с дъжд, с кан, че никой не ги пълни. Но при изпразването трябва да се внимава, да се икономисва, да са малки загубите. Пусна частните вецове. Частните вецове се пуснаха. Интереса национални е питейно-битовото водоснабдяване. Ми той и аз можех да ги пусна частните вецове. И аз можех да ги пусна. От язовир Жребчево се пуснаха частните вецове, в резултат на което водата вече отива не в Тунджа, а отива в Марица. Защо трябваше в момента, в който са напълнени с този график? Нищото пък може да мисли за енергийната система. Значи, един път мислиме за енергийната система на частните вецове, което от 3 години никой не си е позволявал. Втори път мислиме за рибарите. И спираме язовирите, трите язовира, Цонево, Порой и Ахелой, за да може рибарите да си гледат рибата, а обществен интерес на цялото Черноморие, обществен интерес на Сливен, Ямбол, Елхово, на Стара Загора, на ТЕЦ Марица Исток 2, е една друга тема, може би при пристанището.
Така. Заради комуникацията с Европа, Световната банка, с Турция и Гърция уредихме проблемите и вместо да направим по-хубав, по-модерен център с още приложения, как се каза, като не ти хареса програмата, смени канала, като не ти хареса това на телевизора, пусни от компютъра друго. Но не спирай центъра за управление, което направихме. Казаха, че имал дефицит, не му стигали парите. Е, сега ще дойде след мен следващия министър. Защо трябваше сега да станеш министър, за да разбереш, че бюджета се гласува от Народното събрание? Ти само го разходваш. Че имаш един малък резерв в този бюджет и сега заради кризата се налага да даваш за пенсиите, за коронавирус. Всяка сряда и сегашния министерски съвет гласува от парите, които са им останали, как да заделят още малко, за да дадат на пенсионерите. И ние го правихме миналата година. Сега извинявайте само за секунда, ако разрешите да ви прекъсна, господин Димитров, понеже виждам, че имате богат списък. Не, а вие ще си продължите. Той ми е интересен и на мен този списък, но понеже имате много точки, само че и новото служебно правителство, и то има точки към вас. И направи... И то ви казва къде са 11 милиона, казва новия министър. Що ги няма 11 милиона в бюджета на екоминистерството? Аз мисля, че той го разбра, може би две седмици след като го каза. Бюджетът е такъв, какъвто ти е определен от Народното събрание. И да искаш не 11, 111 милиона, ново Народно събрание трябва да ти го гласува. Този, който ни е гласуван, ние си го разходваме както ни е гласуван. Даже от него ни взимат за пенсионерите. Ето, миналата сряда пак гласуваха. Съкратиха бюджет на министерствата, за да има за пенсии. Ми същото се прави. А това, че ти си мислиш, че като отидеш в едно министерство, ще кажеш, трябват ми толкова милиона, ами нати ги. Нямаме торба с пари. И всеки едно наше плащане, ние само го пишеме. А Министерството на финансите прави превода. Така че това, че той в собствените си мечти ще прави политика с 1 милион и 1 милиард, ми няма ги. Те не са предвидени. Следващото Народно събрание да му даде една торба пари да работи. ДМС. Крайно обидно е, когато за един държавен служител казах, че получават големи ДМС-та. Казаха се 500 хиляди само за април. Не, те се дават за 3 месечия. Януари, февруари, март, април ги даваш. Следващото 3 месечия. Той докато беше служител в министерството, защото преди години е бил пенсионер, той на 70 години, отново млад, отново красив, отново на 22. Докато беше министър, служител, взимаше ДДС, стана министър, ДМС. Големо му било ДМС-то. Извинявайте, по кодекса на труда се плаща, на всеко 3 месечия съобразно принос. Ми да го забрани. Е, сега може. Ние... Миналата година, тъй като имаше изоставане в приходите, в плащанията, в заплатите на служителите, дигнахме на всички с 30% без националните паркове. Не можахме за там. Абе, кажи, дай сега аз да успея и на националните паркове да ги дигна. А не, дай да им ги намала. Ми да им закрия и заплатите и ДМС-тата. И, примерно, сега, понеже казаха, че някакви тайни назначения, замминистри съм имал или каквото и да, нека да обясна този проблем. Когато дойдох за министър, не съм се натискал. Ми поставиха задача да се справим с отпадъците в страната. За 45 дена се справихме. Затворихме граници, създадохме центрове и така нататък. Може би не е най-доброто, което ние сме мислили, че може да се направи, нека да направят другите по-добро. Имахме проблеми с водите, с замърсявания, с сушата. На мен ми помогнаха две дирекции. Дирекцията, която е по водите и дирекцията, която е по отпадъците. Когато виждате, че министър е задържан, замминистър е задържан, прокуратурата е постоянно там. Аз излизам в Народното събрание и казвам, че имаме проблеми и с отпадъците, и с водите ноември месец, веднага след коронавирус. Никой не иска да дойде да стане замминистър. Никой не иска. 3 месеца преди изборите за какво да идват. И аз тогава се принудих и предложих двама директори. Чакайте, вие не сте от някаква дошли от небето, господин Димитров. Но и вие сте от ВМРО. Но гражданска квота съм, не само от ВМРО, но съм гражданска квота и съм доволен, че излъчен от партията, окей, okay, добре. Но ВМРО квота... си има замминистър. Но... ВМРО, що не дават замминистри? Не, те вече си имат един замминистър. И аз се моля на всички да изпратят двама замминистри, няма. Накрая не мога да работя сам. Взимам две директорки, на директор отпадъци и директор води. Те дори не знаеха. Те разбраха от радиото, че ще бъдат назначени. Аз не съм искал да съгласят. Разбраха, че ще бъдат замминистри. Като условието беше 20 дена преди изборите, се ги върна там, откъдето съм ги взел. 20 дена преди изборите, пише съответното, премиера разписва, връщам ги. Сега къде е големия проблем? Абе, що не са останали до краята, да може триумфално да ги уволнят? Те, момичетата, си подадоха молби и напуснаха, защото не искат да са част от това управление. Но проблема е друг. Е така губиме експерти в дългогодишен план. Имате ли... Сега това е много важна тема. Като ГЕРБ, господин Димитров, казвате, че всяка една промяна е изчегъртване и всяка една е преврат.
като се махат ваши министри, кой идва? А вие кой махнахте? Добре. Ще засегна една тема, която е много болна за всички в България, но така се случва. Когато се строеше Южен поток, се направи едно огромно замърсяване, една огромна катастрофа. Южния или Балкански? Балканския поток. Защото ние Балкански нямаме. Направиха огромен проблем. 6 месеца съм обяснял да внимават всичките басейнови дирекции, Рио съвета и така нататък. Проспаха го. Пуснахме в реката вода, закопаха го под земята. После 6 месеца и до момента им хода, айде, че сме национална телевизия, да не кажа по какво, но след тях, за да чиста и да се оправим. Пари да взимаме, Аркад да плаща, подизпълнители да работят, фирми да обезвреждат. Само и само да погаса щетите. Знаете ли как се чисти река Искър, най-дългата ни река? Когато при Плевен имаш замърсяване, трябва да пуснеш вода от София. Пускаш от язовир Искър, от язовир Бели Искър. Пускаш тук от язовир Огняново, чакаш да стигне до Роман. Там пускаш от язовир Бебреш и то в условия на криза. За да му да изчистиш реката да погасиш щетите. Извинявайте, кой е ЦАПА? ЦАПА е една от фирмите, която укри под земята. Извинявайте, това за първи път го споделяте в момента. При строежа на Балкански поток е имало замърсяване. Който трябва си го знае, не се притеснявай. Така ли? Аз казвам другото фирма, нещо. Фирма, която строи, изцапала река Искър, вие прочиствате. Вижте тази снимка, това е бентонита, който на полето е излезъл, след като са разорали хората. И тези земеделци идват при мен и казват, абе, господине, какво е това? Нали? Аз казвам, ще дойдем да го чистим. Какво е това, казвате? Бентонит. Бентонит. Ето ви снимка, как е закопан под земята. И всичкото това нещо, защо го казвам? Еми, извинявайте, ма това означава, че няма контрол в строежа. Кой го е... Вие сте го допуснали това, нали? Коя година е закопано това? Така, миналата година. Е? Кой управлявал миналата година? Аз съм министър. Всичките директори, които го допуснаха и служители, бяха уволнени. Включително и на оперативна програма Околна среда, защото имат изоставане 30% и 4%, сега казваме, че е 40%, а всички други програми са напред. Неизпълнение на разпореждания на Сметната палата, предписания, нито едно не е изпълнено. Разследване на прокуратурата на ДАНС и указания от премиера да бъдат уволнени. Всичките тези хора, които ги уволних, като те бяха така. Бащата е директор, сина е директор, бащата е инвеститор, бащата пише, сина му разписва. Майката подава проект на дъщеря си, дъщерята го финансира. Сина е оценител, бащата е фирмаджи. Всичките тези хора, всичките директори на Шумен, на Стара Загора, на Плевен, съм ги уволнил. Дал съм ги в прокуратурата. Те напуснаха. В момента дойдоха като замминистри, в оглаве пиара от БСП, защото те от БСП сега дойдоха и взеха това. Да са живи и здрави. Но в момента имаме газопровод за Гърция. Ако същото нещо, защото тук е 800 метра наклонението насочено сандиране, там ще е километър и половина. Отпадъците генерирани тук са примерно 14 000, 20 000 тона, там ще са стотици хиляди тонове. Ако всичко това отново някъде бъде заровено, пуснато в реките, тоя път ще е екологичната катастрофа към Турция. Предишия път беше към Дунава, ходих по Виена няколко пъти да се разправям с министрите, овладяхме ситуацията. Сега обаче същите хора в министерството, които уволних, директора на ОВОС-ите, басейнова дирекция Плевен. Всичките тези хора во главе бащите си се върнаха и майките си в министерството с новия кабинет. Само че от БСП. Тоест, твърдите, че уволнените от вас хора всички за това замърсяване, за което вие ни всички разказахте, в момента са върнати на работа в екоминистерството. Изгоненият директор при нас, който е допуснал това нещо да се случи от самото министерство, директор дирекция, е в енергетиката и ръководи проекта за Гърция. Изгоненият директор, уволнения от мен директор на басейнова дирекция Плевен, която е цяла България, който е подписвал отчетите на баща си, значи той плаща на баща си, но той се върна и баща му от този ден пак е и той възстановен. Баща му от онзи ден е възстановен да работи. Имате ли идея, господин Димитров, чии хора са това тогава? Ами те явно са били хора на всяка управляваща власт. Те бяха много ценни на предишната власт. Аз независимо, че не вие казвате, аз съм ничи, те бяха от ГЕРБ, уволних ги всичките. Те сега отидеха в БСП и БСП ги доведе с пиара си в министерството на БСП, пиара в министерството, нали? И те са вече сега от БСП. Са, кое крило? Дали на Корнелия, дали на те, които са срещу нея, не уточнявам. Да. Се сами БСП. Извинявайте, как се казват сина, бащата и майката и дъщерята? Майката и дъщерята, тя се казва Валерия Калчева, майка се казва Жикова. Сина, това е инженер Петров ли, какъв беше този на Плевен, на басейнова дирекция и баща му. Другия е виден
виден бизнесмен, сина му е оценител. Мато това са неща, които аз в момента, в който ги разбрах, ги уволних по домова книга. Всички те се строиха и министъра ги доведе. Но остана още един подвиг на министъра. Исках да кажа, че от 27 области той с 14 вече направи много така сериозни постижения. Нека да му се даде възможност. Аз имам молба към президента. Уважаеми господин президент, ако случайно гледате, камера, на тази или хората, които ви гледат. В никакъв случай не махайте този министър. Дори той да иска не го... Знам, че 5 човека сте кандидатирали, ни един не искал, той се е съгласил. Да, 70 години, 3 месеца мандат, дай Боже на 80 пълен. Не го махайте, защото след него сигурно Йоло Денев ще докарат, а министерството няма да го поеме. И това го казвам абсолютно сериозно, въпреки че знам колко смешно звучи. Но какво се получава от този служебен кабинет през погледа на администрацията? Представете си, онзи ден го казах на един човек, генерал от академията. Представете си, че вие сте генерал, имате 100 офицера. Утре трябва да влезете в битка или в някаква операция. 50 от офицерите стрелят срещу другите 50. Вие да тръгнете, те ще се избиват помежду си. Или вие в навечерието на каквото и да правите, трябва едни 50 да махнете. Левите, 10, едни 50 трябва да си отидат. Държавната администрация ще остане без хора след всичкото това, което се случва в момента, защото те до такава степен са се настроили, че вече не могат да си говорят. За да назначиш утре хора, той ще каже, аз ще се съгласа, но тези не искам да ми пречат, защото те им казват, политическата централа ми каза какво да правя. Не държавната администрация, не закона. Рибарите и частните вецове казват какво да се случва в България. Не може това да се случи. Има още 40 дни, ще видим още много хубави неща. Аз не се натискам за поста, не се натискам за депутат, не правя кампания. Има министерства, които нямат нищо общо с изборите. Екологията е едно от тях. Нямаше нужда да правят сегашната кампания на политическите партии, защото ще тръгнеш по всички сега области да обясняваш. Помните ли миналата година е президента? Честито. Помните ли миналата година е президента с екипа си? Честито. Помните ли какво стана там? Сега ще го правим и с язовир, нали, студен кладенец. Всичко това, което се случва, ще бъде използвано политически и в тази кампания, и в президентската. Така че, моля ви, не смените министъра, оставете го, дайте му възможност, след като ни скара със Световната банка, Балкански Шенген, ще строи пристанища, Суетски канали, ще строи спа-центрове, ще пуска на частните вецове на рибарите, ще спира Петрохан да продължи с пълна сила и само една молба. Това, че премиера Борисов е дошъл да открие центъра, аз съм част от изпълнителната власт, той ми е премиер. Но означава, че трябва да бъде закрит. Направете го по-нов, по-хубав, по-модерен. Направете друг до този. Но не и да срутват и да махат пултове за управление, да махат компютрите, по които се управлява и да обясняват, че ние едно време на пишещи машини имахме по-добра отчетност от сега. Президента каза за предишното правителство. Той е аналогово, искам да е цифрово. Единственото министерство, което беше цифрово и можеше да се подобрява, беше това, и него го затрихте. Да сте живи и здрави, желая успех. Тя ще дойде и президентската кампания. Господин Димитров, направихте впечатляващо участие. Благодаря ви. Продължаваме в студиото с главния секретар на партия Има такъв народ, Виктория Василева. Госпожо Василева, здравейте и добре дошли в Българската национална телевизия. Предпазлив съм с първия въпрос от това, което чухте. Наистина впечатляващо участието на Емил Димитров, бившия министър на околната среда и водите. Това ли наричате промяната? Така ли виждате ревизията? Така ли виждате новото начало? Така ли си я представяте вие? За съжаление, чух само финала на неговото участие, така че не бих могла да правя някакви заключения за всичко, което е казал и нямам навика да коментирам неща, с които не съм запозната, така че прощавайте. Но добре, не мога да не сте го чули. Задавам ви същия въпрос. Абстрахирайте се от името на ревизоро. Така ли си представяте промяната в България? Промяната, сигурно, всеки си я представя по свой начин.
Това е, според мен, изключително субективно усещане. Така че как аз я представям, това няма никакво значение. Важното е каква трябва да бъде промяната. И промяната трябва да бъде доста радикална, доста съществена. Въпрос на детайли и на много по-задълбочен анализ на настоящата ситуация, на това, което трябва да се направи. Почти чест и привилегия за всяко телевизионно предаване да има представител на Има такъв народ. Така че да ви благодаря, че идвате. Това част ли от новата стратегия? Повече няма да мълчи Има такъв народ. Не, никога не сме мълчали, но за разлика от много други политически партии, ние обичаме да говорим тогава, когато има какво да кажем и когато това нещо, което имаме да кажем, има шанс то да бъде чуто. Така че може би настъпи момента да кажем това, което наистина мислиме и се надяваме то наистина да бъде чуто и разбрано. По кои въпроси, по кои теми? По предизборни, по платформи, по политики? Какво искате да кажете? По принцип винаги сме залагали повече на експертното начало в Има такъв народ и затова нашата стратегия винаги е била хората да говорят по теми, по ресори, по които наистина са професионалисти и специалисти, защото ние не сме привърженици на политиката пенкилер, един човек да разбира от всичко. Мисля, че се нагледахме достатъчно много на подобен род политически лидери и хора. Нямаме намерение да влизаме в тази игра. Сега въпросът на въпросите. Въпрос номер едно. Слави Трифонов. Ще бъде ли кандидат за депутат? Това ще стане ясно в момента, в който регистрираме листите за народни представители. Тогава всички ще разберат кои ще бъдат нашите кандидати за народни представители, кой в кой район е водач на листа и така нататък. Сега няма да получим такъв отговор от вас. Не. Няма да кажете дали ще бъде. Питам ви, защото вчера от ГЕРБ реагираха, че това ще бъде световен прецедент. Ако спечели, ако хипотеза, ако вие сте първи на изборите, ако спечелите изборите, това в света няма такъв случай. Лидера на партия номер едно да не е стъпвал в Народното събрание. Няма такова правило. Това, че така се е наложила някаква традиция, това за нас не е проблем. Ние сме хора, които имаме свой поглед върху това как трябва да се развиват нещата, така че нямаме намерение да робуваме на някакви неустановени правила. Никъде не е написано и не е казано, че лидера на партията задължително трябва да е кандидат за народен представител или кандидат за министър-председател. Няма такова изискване и такова правило. Тоест, както може да бъде кандидат за депутат, така може и да не бъде. Разбира се, няма такова изрично изискване. А в каква форма е Има такъв народ? Сега, вие какво? Влизате с амбиция за какво? За първо място. Това ли е решителната битка с ГЕРБ? 11 юли. Има такъв народ, влиза в много добра кондиция, просто защото членовете и симпатизантите на Има такъв народ нямаха време да си почиват от предишната кампания, т.е. влизат съвсем така в сериозна кондиция и в сериозно темпо в новата кампания. Надяваме се този път да имаме възможност тя да бъде доста по-открита, доста така по-близо до хората, защото знаете, че предишната кампания по ред причини нямаше възможност да бъде толкова проактивна от наша страна, заради епидемията, заради страха на хората. Сега, за щастие, вече нещата са по-различни. И искате ли нещо да промените? Като стратегия, като, примерно, нови листи ли ще има проветрява? То няма за кога да има проветряване, но какво, как ги виждате листите? Ами, листите имаме много точен и ясен критерий по съставянето на листите. Има ли желаещи да стават депутати? За щастие хората подхождат доста разумно и прагматично към този въпрос. Не мога да кажа, че имаме безкрайно много наплив, но пък в същото време има и, разбира се, има и хора, които смятат, че притежават тези качества. Но така или иначе, пак се връщам на началото, залагаме на експертизата на хората, на тяхната почтенност, на техния професионализъм, всичко друго става на заден план. Сигурно, госпожо Василева, чухте един персонален упрек към вас, че сте забранили преференциите. Чухте ли го това? Че забранявате преференциите, защо? Да не се местят хората ли? Или както ви определите, така да влезат депутатите? Мога да ви кажа моето лично мнение. В момента преференциите по начина, по който са направени, според нас служат повече за контролиране на вота, отколкото за тази така наречена мажоритарност в пропорционалната система, нещо против което ние сме категорично против. Предпочитате да е ясно кой как влиза, а не да се размества там по листите? Това е да. Какво е предимството на това решение? Предимството е, че не смятаме да прилагаме нещо, което ние смятаме, че то не обслужва идеята, с която е създадено, а се ползва по съвсем различен критерий с различни цели. Вие ли сте автори, госпожо Василева, на тази прочута вече в България фраза да се изчегърта ГЕРБ? Вие ли го родихте това?
Господин Трифонов май го почна да го казва. Господин Трифонов го използва, да. Мисля, че той го използва за първи път. И аз не знам какво толкова притеснява хората в тази дума. Изчегъртвам. Да, тя носи така особена динамика като дума. Но смятам, че това е крайно необходимо. След последните 10 години на управление на ГЕРБ, наистина трябва да бъде изчегъртано всичко направено от ГЕРБ. Но ако ме питате как трябва да бъде направено това, ще ви кажа. Това трябва да бъде направено с законови средства, с спазване на правила, прилагането на законите и контрол на тяхното изпълнение. Нищо повече от това. Има ли поне желание, заявка, воля това да се направи сега вече? Служебното правителство прави ли го по начина, по който описвате? Аз не мога да коментирам служебното правителство, защото ние не носим отговорност за неговите действия. В като краща, политици можете? Как ви се струва конструкцията? Как ви се струва действията на служебните министри? Отговорност за действията на служебното правителство носи човека, който ги е номинирал, който ги е избрал и който ги е назначил. Това е президента на републиката. Когато имаме възможност ние да управляваме, тогава вече можете да ме питате как ще оценявам действията на нашите министри. Добре, според вас, според Има такъв народ, госпожо Василева, какво трябва да се прекърши като модел? Сега, това е огромен въпрос, нали? Това е въпрос, който може да говорите сигурно от сутрин до вечер. Но какво искате да прекършите в България като модел? Ами то това прекършване започна. Започна включително и с прилагането на санкциите по закона Магницки от вчера, от този ден по-точно, защото това беше, как да кажа, вие сте млад човек и помните компютърните игри, със сигурност сте играли такива, когато ви свършат животите, на екрана се изписва Game Over. Нали, играта свърши. Това беше някакси плантата на една много дълга битка на цялото българско общество и според мен вече никой няма да има право да се прави, че не забелязва слона в стаята. Много дълго време се правихме, че не забелязваме слона в стаята. И това като че ли ни позволи да изградиме някакъв много висок праг на търпимост към всичките тези явления в политиката, как през годините, които се изродиха в течение много, на годините. Хубаво сравнение направихте, госпожо Василева. Как през годините видяхте, че свършват животите на ГЕРБ? Един, след първи, втори, трети, пети и накрая да има game over. Кои бяха те? Ами те бяха животите. Много, за съжаление. Можете ли да си направите труда и да се опитате да изборите всички корупционни скандали? Те вече са толкова много, че дори се затрудняваме да ги изборим. И ако в началото все пак бяха на по-големи интервали, в последните 2-3 години те вече толкова зачестиха, че нямаше почти ден без сериозен корупционен скандал. И дори като видите размерите на скандалите, които протичаха през годините, някак си минахме през хиляди, милиони и стигнахме вече до понятието за милиарди. Вече самия размер на това явление започна да придоби наистина чудовищни размери. И се надявам, че ще имаме възможност с много така прагматични конкретни стъпки да започнем да разсичаме този гордия възел и да влезе държавата в някаква нормалност. Казвате закона Магницки, да, без съмнение тема номер едно на цялата седмица е това. Вярвате ли, какво следва от нея обаче? Вярвате ли, че идва края на недосегаемите олигарси? Може ли да се каже така или това е само ефект за политическа употреба? Ами това действие на американското правителство, за щастие, има няколко аспекта като въздействие. То кого касае? ГЕРБ ли? Правосъдната система на България ли? Много... Изпитание за прокуратурата ли? Кой го вълнува това решение? Всички ги вълнува това решение, защото това решение има, освен чисто финансово-економическото си изражение, в чисто финансовите санкции, забрани и така нататък, има и това чисто политическо изражение, в което се признава вече от достатъчно така сериозно ниво, като американското правителство, че тези неща няма да бъдат толерирани и повече няма никой да си затваря очите за тях. Тоест, надявам се това да има много по-силен политически ефект, включително и върху политическата класа в България, за да е ясно, че подобен род явления вече няма да бъдат толерирани, замитани под килима. Датата 11 юли, най-важната дата за вас като партия, с амбицията да бъдете на първо място. Ако това е така, ще има ли вече оправдание да връщате мандати? 11 юли е важно дотолкова, доколкото това е деня, в който ще бъдат произведени изборите, но това е просто един ден от цялата политическа история.
Това е най-лесният ден. По-трудното започва след 11 юли, защото тогава ще дойде времето за нелеките политически решения. Не мога да прогнозирам какъв ще е резултата, но при всички положения той ще зависи от конфигурацията на политическите сили в Народното събрание. Ако е същото, кажете сега, ако е същото, какво? И ако е друга, каква искате да е другата конфигурация? Съжалявам, но си забравих кристалната топка вкъщи, така че ми е много трудно да прогнозирам. Не смятам, че всичко това биха били спекулации. Какво би станало, ако е така, какво би станало, ако е по друг начин. Нека да изчакаме 11 юли, ще видим, те решенията ще дойдат в зависимост от резултата. Казвате, скоро след 11 юли ще стане ясно какво... Сега питам ви, защото според мнозина, особено с невъзможността 45-я парламент да излъчи правителство, е била пресилена невъзможност. Ключа, според анализатори, в крайна сметка съдържали БСП. Ако сте искали, ако сте могли да търсите съмишленици, БСП третия мандат са могли да държат ключа от изхода. Пак ли ще бъде така? Никога ли с БСП? Никога ли? Ами надявам се, че сте следили нашето политическо развитие и знаете, че ние в това отношение сме безкрайно последователни и принципни и като кажем нещо, държим на него. В случая ние винаги заявявахме още преди предишните избори, че правителство с партиите от статуквото няма как да се случи. Продължаваме да смятаме, че това трябва да е така, защото веднъж завинаги в България трябва да има политици и политически партии, които да спазват своите обещания. Надяваме се ние да сложим началото. Ако трите протестни партии, госпожо Василева, вие, Демократична България и Изправи се мутри вън, нямате 121 депутати, за трети път ли отиваме на избори? Пак ще се върна към това, че няма как да коментираме хипотези, които започват с ако. Ако не звали, ако не е слънчево, никой няма представа какво ще се случи. Нека да изчакаме 11-ти. Да, но това са политически отговори, които са много важни за така цялата политическа атмосфера и среда в България. Така отивате иначе на избори и не казвате нищо. Ами не, ние се бориме за победа. А оттам насетне вече какво ще се случи, зависи от българските избиратели. Ако те вече са озряли за идеята, че трябва наистина ново начало и нов тип политика в България, 11 юли е деня, в който те ще могат да го изразят безкрайно. Ще бъде ли шамар, ако сте трети, например? Не, защо? За нас това не е някаква, някаква борба, че да си биеме шамари и да изпитваме болка от някакви решения. Нещата ще бъдат такива, каквито ги определят българските избиратели. Нищо повече от това. Това няма как да бъде въпрос на някаква трагедия или на някаква радост. Генерално, смятате ли, че тактиката с мълчанието на Има такъв народ беше печеливша до сега, генерално? Добра тактика ли беше до вчера, както се казва? Това си мисля, че беше успешно, защото в край на краищата нашата основна цел беше да стигнем до хората и ние намерихме начин да стигнем до тях. Чрез социалните мрежи, чрез различни платформи, чрез срещи с тях. Така че това, което ние имахме да кажем на хората, ние сме го казали. А и все пак нещата, които бяха нашите акценти в кампанията, ние ги говориме доста отдавна, така че едва ли има хора, които не знаеха какви бяха нашите основни приоритети. Да. Не променя се тази тактика сега, как казахте вече. Излизаме експертно, говорим експертно по политики. А сега аз ви задавам този въпрос, защото мнозина, нали, коментираха интервюто, което господин Трифонов даде за БНР, за Националното радио пред Петър Волгин. И мнозина казаха, по-добре, ако това беше интервюто, по-добре да не беше говорил Слави Трифонов. Не знам, според мен интервюто си беше доста добро, така че въпрос да. Въпрос на клиента. А кампанията как си я представяте? Започва с концерти. Сега вече, слава Богу, вече пандемичните мерки леко са разхлабени. Тоест, ще има ли песни, концерти? Вие пеете ли песни на Слави Трифонов? Нека да има момента на изненадата. Ще видим каква ще бъде кампанията и ще мога да я коментираме след това дали е била успешна или неуспешна. Да. Наблюдавайки действията на служебното правителство, госпожо Василева, смятате ли, че това наистина може да бъде образец на власт в момент? Служебното правителство е служебно по силата на закона и неговата основна цел е да организира и да проведе честни и прозрачни избори. Оттам насетне всичко друго е въпрос на субективна гледна точка и на коментари. А в това отношение изборите, които споменавате, смятате ли, че се зададе голям проблем с от вчерашния спор насам между Сиела Норма и ЦИК за доставка на тези машини? Ако бъде осуетен вноса на 1500 машини, това ще постави ли под въпрос провеждането на изборите? Не мисля, че това ще постави под въпрос провеждането на изборите, но наистина поведението на Сиела Норма не считам, че е особено коректно.
защото малко влязаха в ролята на, на рекетьор един вид. Няма как да извиваш ръцете на изборната администрация в последния момент по този начин, груп. Надявам се, че разумът ще надделе и ще си свършат професионално и практично работата, но това няма как да застраши изборния процес, защото със сигурност има и резервни варианти. Хората в ЦИК са достатъчно добри професионалисти, за да намерят начин. Има ли план Б? Как си го представяте, ако наистина няма доставка на 1500 за България? Ще има машини, но секциите в чужбина ще останат без машини. Ами, нека да изчакаме все пак в момента, дори доколкото знам, текат някакви преговори между Централната избирателна комисия и Сева Норма. Да видим как ще приключат и тогава бихме могли вече да правим някакви по-сериозни. Ако условието е повече пари, съгласни ли сте да кажем на такова условие? Като става въпрос за пари, аз не мога да говоря, защото в край на краища това е въпрос на някакви много точни разчети финансови. Трябва да видим как те са си направили своите разчети и какво показват истинските сметки. Така че надявам се, че ще бъде намерено решение и няма да се стига до подобен род извиване на ръце и изнудване. Добре, генерално машинното гласуване, вярвате, разбира се, то беше инициирано, както се казва, единственото, което направи 45-то Народно събрание, беше поне промените в изборния кодекс. Вярвате ли, че това носи за първи път честни избори? Ами, мисля, че това беше много съществена и важна крачка в тази посока, защото машините имат една основна, как да кажа, основна цел. И тя е да снижат значително проблема с контролирания купения вод. Защото тук вече няма бюлетини, няма опция да си снимаш бюлетината. Очакваме да видим сега какво ще измислят вече, за да прецакат, така да се каже, и машинното гласуване, но все пак са доста по-ограничени като възможности. Тоест, саботьори винаги ли ще има? Някой ще саботира ли изборите пак? Докато има интерес политическата класа да бъде излъчвана по този начин. Така че надявам се, че наистина направихме една много важна и съществена крачка в посока честни и прозрачни избори, защото в крайна сметка това е основата на всяка една демокрация. Това е да проведеш истински избори, защото проблема с изборите не е просто те да бъдат проведени. Проблема с изборите е, че всеки един избор направен, той трябва да легитимира следващото управление. И когато това управление няма легитимация от гледна точка на честност и прозрачност на проведените избори, няма как да очакваме честност и прозрачност на управлението. Вие откъде ще бъдете депутат? Откъде сте кандидат депутат? Това ще разберете утре, когато регистрираме листите. Не знаете вие? Вие знаете, да? Знам, разбира се, но ще го запазя в тайна. Утре обявявате листи? Утре ще имат възможност всички наши областни координатори да регистрират листите в районните избирателни комисии. Добре, благодаря ви. Аз също ви. Главният секретар на Има такъв народ, Виктория Василева, в студиото на Българската национална телевизия. Министъра на икономиката Кирил Петков е вече в нашето студио. Здравейте, господин министър. Добре дошли в нашето предаване. Добро утро. Добро утро. Имахте възможност да проследите част от разговорите в нашето студио. Ето, дойде вече и вашия ред. Ако искате, предлагам ви да започнем от най-актуалното, това, което през седмицата е свързано с вашата работа. Ребрандирането, редизайна, както вие нарекохте, мерките за подкрепа на бизнеса и работещите. Какъв е редизайна? Какво е новото? Да, сега първо пак така искам да въведа тази тема, че реално имаме две основни лимитации. Едното е, че съществуващия бюджет не може да се увеличава от страна на харчовете. С други думи, независимо колко пари има в хазната, закон ни рестриктира колко пера може да се харчат, от колко пера може да се харчат тези пари и тяхната сума. И всъщност ние трябва в момента за всеки нов харч реално да вземем от някъде другаде в съществуващия бюджет. И така подкрепям министър Асен Василев, че в първата стъпка се взе от самата държава. Всяко едно министерство трябваше да отреже част от своя бюджет, за да се даде на пенсионерите. Което показва, че когато трябва да се спестяват пари, почваме от себе си, а нали, не от някой друг. Следващата стъпка беше, добре, обаче в момента бизнеса му трябва много средства за възстановяване. Нали, вече COVID е
е свършил чисто медицинската му така сила и опасност, като че ли отминава. Сега бизнесите са отворени и те трябва да тръгнат да почнат да работят. Но за да почнат да работят силно, на тях им трябват средства. Сега, как даваш средства на бизнеса, когато бюджетът ти лимитира това, не ти разрешава? И седнахме и почнахме да мислим откъде могат тези средства да дойдат. Едно от местата, където се вижда, е, че в момента търговските банки имат много високи нива на ликвидност, на пари в тях, но те се страхуват да ги дават в сектори, особено в сектор като туризма, защото е високо рисков. Нали, те знаят, примерно, че един бизнес е бил успешен 3-4 години, обаче си казват това лято дали ще издържи с по-малкия ниво на нали, нови туристи. И те предпочитат да ги държат парите при тях си, отколкото да ги раздават при най-рисковите клиенти. И тогава ние решихме, че е въпрос на риск. И говорихме с Европейската комисия и те ни казаха до 50% от портфолиото на банките, на всяка една банка, вие можете да сложите държавна гаранция, което да лимитира чувството за риск на банките и техните пари да влязат в икономиката. Което стана, реално говорихме с тях, аз им благодаря и за така, последните две седмици много интензивно работихме. Тоест, търговските банки са готови да сътрудничат, вече не го приемат като голям риск за обезпечение на кредити. Точно така. Сега, тук ключа към въпроса беше, ние не искахме просто да излеземе с нови кредити, които хората, които са затънали до тук, нали, изведнъж да се чудат как да вземем тези кредити, откъде нали, можем ли да ги понесеме, какво ще дадем за обезпечение. И реално това, което беше, че държавата застава зад тези нови оборотни средства под формата на кредити, но при условие, че банките не искат обезщетения срещу тях. С други думи, ако сте ресторант, който сте имали доста затруднения, изведнъж ви казват, вече сте заложили част от имуществото си към банките и не можете да заложите още. Новата програма, която наричаме програма възстановяване, ви дава шанса да отидете при банката и да кажете, аз искам да бъда част от програмата за възстановяване, нямам пари, нямам активи за обезпечение, но искам 7 годишен кредит. Между другото, важно е да се каже 7 годишен кредит, защото нали, за една година е опасно да вземеш кредит, за 2, за 3, но за 7 години имаш шанса да възстановиш бизнеса и да върнеш парите. 7 годишен кредит и първите 12 месеца да няма плащане по него. С други думи, глътка въздух за 12 месеца, 7 годишен период за връщане и без да трябва обезпечение. Което най-важното в този елемент е, че тези кредити ще се дават бързо, защото не трябва да ходите при нотариуса и да залагате активите си, апартамента си или къщата си, а веднага банката ви ги дава, защото държавата застава отзад и реално тази гаранция идва от държавата. Е, ключът, да, добре го обяснихте, господин министър, ключът към това е, че кредитите са без обезпечение за малки и средния бизнес и това всъщност е смисъла на редизайна на тази мярка. Ако трябва обаче да сравните мярката преди, на предишното правителство и сегашната, къде е разликата за философията на възстановяване на работни места в България до сега проформа ли беше? До сега? Те са различни ситуации икономически. Значи, когато държавата ти казва на малкия бизнес, спрете да работите, защото това е в обществения интерес, чисто медицински. Нямате право да работите. Когато има обществен интерес, който забранява дейността на даден бизнес, тогава обществото е длъжно да ги възмезди. В смисъл да даде някакви средства, да ги обезщети за тази забрана, защото те не затварят заради пазарни причини, а затварят заради здравни причини. Този период обаче мина. Тогава, примерно, по-адекватно би било да се дават грантови пари. Когато обаче бизнесите вече са отворени, ето, примерно, виждаме в момента и ресторантите работят доста силно, всеки бизнес има шанс, в този момент трябва да имаш пари за възстановяване на бизнеса, но тук е ключовия елемент, не трябва, освен ако няма така, ние продължаваме мерката 60-40 по-ограничено, но я продължаваме, освен ако не си в някаква нишова ситуация, не е хубаво даже дългосрочно да се дават пари на калпак, защото изкривява пазара. Това беше един от упреците. Вие помните много добре към предишната власт. Опозицията тогава настояваше тъкмо за грантове, както вие ги наричате. Пари на калпак. И тогава властта каза, че това не е възможно. Значи не можеш да даваш пари за нещо, което не работи. Много е важно да се смени мита за държавата дава. Първо, аз сега вече така го виждам от министерството много ясно. Значи държавата първо взима. Значи, нали, НАП и митниците взимат едни пари от бизнеса. Това не са пари на държавата
от въздуха. Това са пари от бизнеса, които са взети и са качени на ниво държава. И после тези пари се разпределят на различните пера. И сега, когато държавата взима, тя има задължението да даде тези пари по най-ефикасния начин, защото те не са нейни пари. Това никой от държавата не може да ви дава пари. Те просто взимат и преразпределят. И затова тук въпроса е, и това е така цялостно, мисля, че трябва да сменим мисленето по този въпрос. Колкото повече трябва държавата да дава грантови пари, толкова повече тези пари трябва да се вземат от бизнеса. И когато си говорим какво помагаме на бизнеса, ние трябва да помагаме на работещия бизнес с ликвидност, обаче те да имат отговорността в един момент, дори след 7 години, нали, да си върнат кредита. Но ако им даваме повече пари грантови на едни специфични бизнеси, това означава, че някакви други бизнеси, които всеки ден ходят и работят и се трудят, им взимаме данъците и даваме на лимитирана група. Така че всъщност идеята за грантовете е абсолютно вярвам, когато държавата ти каже за здравен интерес не работи. Но когато можеш да работиш, тогава аз даже като преди, като собственик на такъв бизнес, много добре знам, че когато са ми парите с истински инвестиционни, които трябва да ги мисля, аз много по-добре ги даже инвестирам. Защото знаеки, че трябва да ги върна, нали, не са ми подарък, трябва много добре да помисля къде да ги инвестирам и по какъв начин. Сега, въпросът беше тук, ключа за нас, е, че някои бизнеси просто не могат в този момент. Много са ударени. Така че запазихме за тях 60-40 в лимитиран вариант, така че ако дори когато сме гарантирали 50% от риска на банката, пак банката не смее да даде, за тези бизнеси да има още глътка живот. В смисъл, ние осъзнаваме, че държавата има отговорност върху всички, но също осъзнаваме, че малките бизнеси в момента, които плащат данъците си, не трябва да са спонсори на лимитирана група от бизнеса. И сега, за да стане пък съвсем практично за зрителите ни, тази мярка 60 на 40 важи за юни и юли. Тоест края 2 месеца удължавате. Точно така. Който иска да се възползва, да побърза, както се каза, защото юни и юли важи тази мярка. А друга подкрепа за бизнеса имате ли или нямате нужда от хоризонт повече от края на юли, защото не се знае какво правителство ще дойде? Хубавото е, че тази гаранция ще отключи 2,5 милиарда банкови пари. Това са ужасно много голяма ликвидност. За един сравнително малък пазар като България, да има нови 2,5 милиарда на пазара по този облекчен начин, според мен дава една огромна възможност за ликвидност, която не е функция на държавата. Това другото нещо, което беше много важно за нас. Когато си държавен служител и не даваш нищо от себе си, е много трудно да прецениш къде най-добре да насочиш средствата. Защото, нали, така върви мисленето, е, че когато просто разпределяш без да даваш нищо от себе си, шанса да се заблудиш е доста голям. Но тук банките реално, ние им покриваме 80% от индивидуалната експозиция или 50% от портфолиото като риск. Те обаче все пак трябва да дадат едни 50% риск, имат от собствени пари и на индивидуална позиция 20%. Те всъщност, въпреки че няма обезщетение, трябва да мислят много внимателно на къде да насочат парите. И ето за мен това е един хубав принцип. Когато държавата стимулира частен капитал да влезе в пазара, а не само да дава собствените си пари, защото, примерно, за всеки един лев, който държавата гарантира, ще излязат 2 лева, 2 лева и половина като частен капитал. С други думи, ние сме умножили силата на държавата през частния сектор. И другото, къде отиват тези пари, ще се раздадат много по-ефикасно, според мен, когато едни банки си познават бизнесите и знаят, този бизнес е бил добър, 3 години сме работили с тях или 4, да се дадат там парите, отколкото в министерството, дори аз в момента, откъде на къде да знам, твоя ли бизнес или нечий друг бизнес трябва да подкрепа. Така че, всъщност, ролята на държавата е да даде мощен тласък на икономиката с тези 2,5 милиарда, да го направи по начин, където когато дори си лимитиран от бюджета и нямаш пари, да можеш да умножиш тези средства през частните пари, които са на пазара, и те да се раздадат по начин, по който е умен, и този момент има и пълна липса на интерес за корупция. Ти когато минаваш през търговските банки и сами им гарантираш, никой в държавата не трябва да решава давам ли пари на този или на онзи. Министър Петков, ако разрешите да, и други теми, нека да преминем и към други теми. Въпреки че за посагата ББР, Българската банка за развитие, толкова много говорихте и толкова неща станаха ясни, може би само с няколко изречения, имате ли усещането, че ръководството на ББР ви
саботира някакси. Не става точно това, което вие искате. Саботаж ли е това? Ами, искам да кажа първо, че от петък вече това е факт. Вписа се новия устав. Така че никой в тази банка, саботира или не, не може да дава по 100 милионни кредити от тук нататък с този устав. А пак призовавам всичките наши, ваши зрители всъщност, да следят устава. Когато аз вече не съм в това министерство, моля ви се, следете този устав, защото ако махнат този лимитация, шанса пак някой да раздава по 100 милиона кредити е голям. Това в момента е приключило и няма шанс. Сега много се надявам БНБ още тази седмица да одобри новите кандидати. Аз съм подал нови кандидати за надзор. Тези кандидати са със страхотен опит, имат работили са в най-добрите банки и консултантски компании с много добро образование. И тези хора в момента чакат одобрението от БНБ. Ако успеем да имаме това одобрение, ние веднага вкарваме този нов отбор, който ще успее много, да. Много по-чисто. Как ще избрахте този нов отбор? Важни ли са кои са тези хора? Много са важни кои са тези хора, защото това са... ние, държавата е вкарала 1,4 милиарда от нашите пари пак, от парите на данъкоплатеца. Кой решава и как решава да се... на къде да се насочват тези пари, е ужасно важно. Ама аз ще кажа и нещо повече, господин министър. Значи, когато вие светнахте червената лампа на ББР, хората изведнъж се питаха, ама имаме ли нужда въобще от тая банка? Това не е банка като банка. Имаме ли нужда въобще от нея? Ето сега, това е отговора на този въпрос. Сега, като сме я лимитирали на 5 милиона, това означава, че ние бихме финансирали само наистина малки и средни предприятия и то такива, които търговските банки не ги финансират. И тук, ако имаме иновативни компании, които, примерно, нямат 3-годишен кредитна история, но им трябват средства, примерно, да направим новия скайп. Примерно. ББР ще бъде там за тях. Има дупка в пазара между, нали, търговско банкиране и държавна политика за конкурентоспособност. Другото, което е, аз вярвам, че ако ББР застава с тези гаранционни програми, като тази, която сега говорих, техните средства ще могат да стимулират търговските банки да инвестират парите в правилната посока. С други думи, има нужда от такава банка. Лимитацията от 5 милиона спира възможността 8 човека да получат 1 милиард от тук нататък. И аз много се надявам, че ще видим хубава история след някой друг месец, да кажем, ББР финансира тези и тези млади хора с експортен потенциал, иновативни компании, защото това е нейната роля. Коренно различно от досегашния модел. Коренно различно от това, което в момента са взимали, връщали, давали, приемали или каквото и да са правили с тия кредити. Да, другото нещо, което в момента ми е много важно, значи ние за ББР изглежда битката, че почти е завършена. Като за мен битката имам предвид не битката за смяна или контрол. Битката тази банка да заработи за малки и среден бизнес само. А сега днеска, между другото, след вашето студио, тръгвам към няколко язовира. Аз не съм човек, който разбира от язовири, но хубавото е, че успявам да вземам доста добри експерти, защото Държавната консолидационна компания е инвестирала 600 милиона в ремонта на язовири. И първия ми преглед, защото аз назначих комисия за тяхната работа, светна няколко червени лампички. Понеже е неделя, а аз така и обещах, че те 60 дни ще се работи и събота и неделя. А сега заминавам след студиото да посетя няколко от тези язовира, да видя... Това е много интересно, което казвам. Да. Вие сега ще съобщите в аванс, само извинявайте, че ви прекъсвам, но понеже бившият екоминистър Емил Димитров, ревизор, беше при нас, той чухте ли го какво каза? Единственото дигитално министерство, което работеше, беше екологията и това сега вече е съсипано. Тоест, от тази гледна точка на дигиталното екоминистерство, там ли са вложените? Там ли са червените лампи? Не, в ДКК, в Държавната консолидационна компания, просто са им дали... Странно, че е в Министерство на икономиката, между другото, но факт е, че е там и аз имам отговорност и към тази задача. Са дадени 600 милиона да се ремонтират стени и съоръжения на съществуващи язовири с идеята да се възстановят над 400 язовира. А за сега обаче само 10 са възстановени и аз искам да ги прегледам, да видя какво се случва, защото така първите индикации са наистина червени лампички, пак ми светят като в ББР. Това е едното нещо и другото, което бих много се радвал, е Българската агенция за експортно застраховане. Тя също трябва да застрахова малки и средни предприятия в техния износ.
Обаче се оказва, това, което така забелязвам, е, че те застраховат не само експортна дейност, но и кредитен риск. Което означава, че потенциално можете да отидете в тази агенция, да си вземете застраховка за кредитен риск и след това да ходите, примерно, в ББР и да вземете заем от там. Така че идеята, изчистването на Българската банка за развитие и тази застрахователна агенция, която никой не е чувал, има голяма свързаност. И моята следваща цел е, освен да разглеждам сега неделя, хубаво време да видим язовирите какво се е случвало, от понеделник започваме и към тази дейност, защото, както споделих, имаме 60 дни. Всяка една 60-та трябва да се опитаме да направим някаква разлика. Господин Петков, приходната, сега вече и ви питам и за горещата тема Магнитски от седмицата. Приходната агенция вече съставя този списък на свързаните лица по санкционираните българи по закона Магнитски. Как го наричате вие? Какъв е този списък? Какъв му е смисъла? Някой казва, това е списъка на лошите бизнеси. Сега ще видите кои са свързаните лоши. Други казват, това е погазване на човешки права и не може да има такъв списък. Трети казват, изпълняваме на американците волята, каквото кажат. Какъв е смисъла на този списък? Да, сега тук много ясно трябва да се разбере какъв е първо риск. Значи, американската държава ни каза, че тези хора, на които сега са в списъка, Пеевски, Бошков, и третия човек, всъщност, влизайки в този списък, всеки, който оперира с тях, се води асоциирано лице. Когато един човек е асоциирано лице, американската държава и нейните, както те казаха, финансови партньори, обикновено искат да замръзат, има голям риск от замръзяване на средствата и вкарване и на това ново лице в този асоцииран списък. Ето защо всъщност министъра на финансите, както и ние направихме в Министерски съвет, е много важно. Аз даже като сега принципал на Държавната консолидационна компания. Пример. Моята компания сега в Министерство на икономиката, ако почне да работи с Пеевски, примерно утре, и тези язовири се строят от фирми на Пеевски, това означава, че аз автоматично държавната компания става асоциирана такава компания и американското правителство може да направи запор на наши сметки или финансовите им партньори да се направят запор на наши сметки. Така че ние имаме страшен риск в момента да опазиме реално всичките свестни и компании, които всъщност нямат нищо общо с тези хора, да не попаднат в този риск. Тоест, генерално върху българската икономика, генерално може да има следи, последици негативни по санкциите на Магнитски. Защото в техния документ казват асоциирани страни. С други думи, ако вие станете асоциирана страна, то не зависи от нас, не зависи от българското правителство. Американското правителство ви вкарва в листа и някакви чуждестранни банки ви запорират сметките. Това е как работи. Или пък си изпраща при една от търговските банки, при майката, това е част от листа и ви се запорира сметка. Затова първото нещо, което ние трябва да направим, е да ограничиме кои са асоциираните лица, защото не искаме българската икономика е малка, свързана. Не трябва тази почти като зараза, корупционна зараза през Магнитски, която явно, трябва да бъде ограничена. Ето защо министъра на финансите, заедно и с целия Министерски съвет, предложи най-тясната възможна дефиниция за асоцииране, което е всичките фирми, в които тези лица са участвали и техните съдружници. С други думи, хора, които са подписвали документ заедно с Пеевски и заедно с господин Бошков, те са асоциирани. И по този начин се надяваме, и то не е нещо, той не е черен лист. Ние не казваме, който иска да работи с тези дружества. Ние не казваме, не работете. Единственото, което казваме, държавата и ние като принципали на държавата, дори за този кратък срок, не може да си позволиме да поемеме риска държавните компании да работят за тях, защото не искаме да попаднем в риска на Магнитски. Господин министър, искате ли да ви предложа да вземете Нобелова награда, ако измислите как една бедна държава да стане богата държава? Ами знаете ли, оказва се, че... Как да направите от България една богата държава? Айде, сега ще вземете награда, ако го измислите. То е много интересно, че хора са взимали Нобелови награди вече по този въпрос. Така че аз не мога да взема техните награди, защото то не е тайна. То не е трудно за измислене. Всъщност, една малка отворена държава, ни трябват много успехи. Значи, всичко зависи от две неща.
колко добре се използват държавните средства да се подпомага конкурентоспособността на тази държава. Ако средствата, които се взимат от малкия бизнес, както си говорихме, се приложат в посока на конкурентоспособност, иновации, а в реални малки компании да се създават, които да завладяват световните пазари, тогава ставаме една богата държава много бързо. Гарантирам ви, че за след 5 години, ако държавният бюджет се изразходва по правилния начин и програмите са направени така, че да не защитават корупционни интереси, а само да защитават конкурентоспособността на България, България е в перфектните условия да бъде богата. Ние сме в Европейския съюз, където имаме достъп до абсолютно целия пазар там. Ние имаме млади хора, които имат амбицията да победят. Всичките ни всъщност предпоставки са там. Единственото, което трябва да махнем, е тази корупция, и другото, което трябва да фокусираме, че като малко отворена икономика, ние трябва да се бориме за експортните ни пазари. Последен въпрос имам към вас. Човешки, емоционален. Да. И щото казвате, че е неделя, затова си позволявам да ви задам човешки въпрос, господин министър. Как разделяте вие емоциите си между две неща? Между това, че сте любимия министър на мнозина, т.е. любимеца сте в Министерския съвет, едната страна, а другата е, че някой се, как да кажа, иронизират, закача с харвардското ви образование. Викат ви Киро Харварда. И между тези две, между Харварда и между любимеца, как си разделяте емоциите? Знаете ли, понеже аз толкова съм се фокусирал върху 60-те дена с задачи, а реално трябва да си призная честно, въобще не следа как ме наричат хората. Единственото, което искам да направя, е, че за тези 60 дни да се обърна назад и да кажа: в този малък период направихме разлика, която има значение за всички ни. А ако това успя да направя, другото е... Това беше най-хубавият отговор, да, който можахте да ми дадете. Това беше най-добрият отговор. Благодаря ви. Министъра на икономиката Кирил Петков в студиото на Българската национална телевизия. Уважаеми зрители, най-глупавото нещо е да смените канала. Кобрат Пулев влиза в нашето студио веднага след рекламите. Ексклюзивно в студиото на Българската национална телевизия посрещаме Кобрат Пулев. Кобрата, уважаеми зрители, европейски шампион по бокс свръхтежка категория. Добро утро, господин Пулев. Добре дошли в нашето студио. Благодаря. Истинска чест е за всяко едно телевизионно предаване да ви посрещне. И за мен е чест да кажем няколко думи за хората, за България. Аз също ви благодаря, че идвате с намерението да поговорим спокойно, да чуем вашите размисли и за спорта, и за политиката. Започвам този разговор тъкмо така, между спорта и политиката. Вие отдавна сте в центъра на ринга, т.е. отдавна имате обичта на спорта. Отдавна вниманието в спорта е насочено срещу вас. Смятате ли, че в политиката може да имате обичта на публиката и да има внимание от политиката върху вас? Аз да ви кажа честно, за мен не е важно дали аз ще имам внимание, дали политиката ще ме обича или хората, които харесват политика, ще обичат Кобрат. За мен е важно дори с малко да допринесеме за развитието на България и това българина да живее по-добре. Колкото можем е толкова. Защото виждате, че много хора са ми предлагали да участвам в проектите им, в политическите им партии и така нататък. Но тези хора, някои от тях, примерно, ето сега сещам, Бог да го прости, Божидар Димитров, който искаше да направи партия и беше истински, но вече към своя край. И именно това ме подтиква да създавам такъв проект, защото много пъти хората се сещат вече на края и те тогава са най-истински. Нали, накрая, обаче то вече е късно. Нали, тогава Божидар Димитров също ми предложи партия да направим, даже бехме на път, но за съжаление почина. И оттам, от тази гледна точка изхождам, защото времето минава. Времето минава. За съжаление България се променя, ама много, много бавно крета. Едвам. И аз обаче съм амбициозен човек, който обича държавата си, обича народа си и ми се иска България не просто да е в така да наваксва, а напротив, тя да е водеща и да взаимстват от нея. Понеже, защо не? Имам самочувствието на българин, който наистина се гордее с себе си, гордее се с България, гордее се с рода си
И ми се иска да бъде така. Не един път и два пъти съм чел в историята на България как българите са давали на Европа, давали са на света много, много от тях, много нещо от, и дори от културата, от всичко са давали на света. И на мене ми се иска не просто да наваксва България, а ми се иска България дори да бъде за пример и да я сочите и да кажат, ето вижте България как се справи с даденото нещо. И начина по който разказвате сега, това не е решение от вчера. Очевидно, зряло в главата ви. Мислили сте за това? Имали сте някакви надежди или поне планове? И ето, че сега нямам, се стига. Нямам сега, някакви амбиции. Да. Нямам някакви амбиции. Хората казват, той е президент, той се гласи за това. Много от така патриоти, псевдопатриотите настръхват, когато кажа, че нещо права и някакъв проект политически и настръхва всичките и може би най-вероятно така им се иска изобщо да не се занимавам и са хората, които дори плюят по мене индиректно. Но за мене не е важно кой е кобрат и какво ще направи кобрат. Въпросът е да се промени нещо в тази държава. И можете ли да кажете с желанието, заради което говорите в момента, да, влизам в политиката? Може ли да се каже вече генерално? Целите са на високо. Велика България. Влиза ли Велика България в президентската битка? Пак ви казвам, нямам такива амбиции. За мене правиме този проект Велика България. Виждате само по себе си името. Говори много за проекта. Не е мутри вън. Не е няма такъв народ или има. Или, нали, аз не мога да повярвам. Именно това ме накара да направим някакъв проект. Аз, брат ми и други хора. Вие млади, ли измислихте които... името Велика България? О, разбира се. Името Велика България го мисля от няколко години и няма по-силно име за мене и няма по-истинско име за мене от Велика България. Да. Ще обявите партия, т.е. ще регистрирате партия, така ли? С името Велика България. Ами, проекта мисля да направим на 9 юли в хотел Маринела, в голямата зала, който иска, може да заповяда, да дойде и да подкрепи този проект. Пък, кои са ви съмишленниците? Търсите ли си учредители или то е ясно, че ще имат? Ами, млади хора, интелигентни хора, хора, които искат и имат желание, хора, които обичат България. Защото виждате какво става в политиката. Седи едно говорене, едно постоянно дърдорене и нищо не се случва. Няма политиците дори нямат като че ли са загубили любовта към народа си. Загубили са наистина връзката към народа си. Загубили са, те мислят за всичко друго, но не и за любовта към народа си. Не са мотивирани от това нещо. Не ги интересува. Кой ще се погрижи за народа си? Кажете ми. И кой изобщо, политика ли е това? Това ли е политиката? Защото казват, ма как може, нали, той боксер пък с политика да се занимава. Ми това ли е пък политиката? Някои хора да мизерстват и да гладуват, пенсионерите да са с 300 лева пенсии, то да е вдигната 50 лева, да е вдигната популистки, а пък други да празнуват първия си милиард и втория си милиард на високите върхове в политиката. И то преди 7-8 години. Мръсна дума ли е политиката? Има ли много недостойни политици сега? Ами, вижте, те са хора като нас всички от народа. Те са хора като нас, абсолютно всички от народа и те си имат своите проблеми. Но тези неща, аз ги наблюдавам и тях, говоря с много от тях. Дори са хора, които са жадни за власт. Те не са превъзмогнали тези свои комплекси, за да могат да дойдат и да направят нещо истинско за народа си. Те дори не са осъзнали. Имам чувство, че някои от тях си мислят, че ще живеят по 2-3 хиляди години и са богопомазани. Такова чувство имам. С такова усещане оставам. Но за мен лично това не е политика. От това съм така емоциониран да направим този проект. Защото няколко пъти се сблъсквам с примерно това, което ме изуми. Нали, всички чуваме по телевизията и насякъде за кражби, за злоупотреби, за откраднати имоти, за продаване на имоти, за, нали, всичко това, но, нали, лично при мене дойде хора, които казват, е, тук продаваме този имот, и аз казвам, ама кой е собственика? И те казват, ми правителството. Ма викам, как така правителството? 200
200 декара, 200 и няколко декара в София. И казват ми, да, правителството го продаваме. Казвам, на кое министерство е той имот? Ми, не, то е някакви фондове, пък те ги препродават пък на друг човек. Нали, това е горе-долу, 200 декара е един квартал, нали, един малък квартал. И такива неща се случват с български имоти и се разграбва държавата вече, колко вече, 30 години се разграбва. И продължава да се разграбва. И продължават тези схеми. Фондове, фондации, горски фонд, предлагат ми гори и казват, тук не може да се строи, защото има дървета, ама те го продават. Ми защо го продават тогава? Защо не е на държавата? Защо горски фонд продава някакви имоти, които и то на безценица за 40 000 евро, примерно 7-8 декара тук по Бояна и по... За такива неща ви говоря, нали? Аз съм човек, който е така с народа и на улицата и комуникирам с хората и виждам. И именно това така ме мотивира, защото аз лично като българин не желая това нещо да се случи. Обявявайки, господин Пулев, че създавате партия Велика България, от тук нататък може би публиката ще очаква да разясните малко политическата идеология, политическата логика. Как си я представяте тази партия? Как ще действа тя? Сега очевидно клони към модерен национализъм или не? Или не? Вие кажете, родолюбие, патриотизъм, на къде клоните? Център ли сте? Ляво ли? Дясно ли? Евросъюз? НАТО? Харесвате ли? Вижте, естествено, че харесваме Европейския съюз, защото нали, това е бъдещето и това е пътя на България. Но не смятам, че трябва да клона в ляво или в дясно, защото аз съм за България и мене ме интересува България и българската действителност. Мен не ме интересува какво се случва в Щатите, не ме интересува какво се случва в Русия и техните конфликти и така интереси. Не, това, което те искат да наложат като влияние и в България, и кой какво иска да направи. Мене ме интересува България и българските интереси. Ако мога да допринеса с нещо, бих бил така щастлив. Стана ли националист? Изкредитирана дума, обидна дума. Ами, за съжаление, малко я направиха, нали, така дискредитирана, но не смятам, че е така. Това се възражда в българина и знаете, че аз също дори съм политик от много години, защото допринасям за любовта на хората към България. И смятам, че когато любовта на хората се върне към България, де-факто към тях самите, тогава България ще успее. Защото, пак ви го казвам, и в политиката ми те нямат любов. Виждате, това не е политика за мене. Всеки един да си е направил своята телевизия, нали? Единия си направил тази телевизия, друга телевизия, 7-8, 24 България, всеки телевизии и всеки си рекламира своята партия. И това ли е политиката в България? Това ли е? Това ли трябва да гледа народа и това ли трябва да... Един вид, един фалш, един театър, който обаче е далече от истината и от реалността. Това, което трябва да се случи. Тоест, един вид България няма държавност. От много време няма държавност. България е горе-долу разграден двор. Виждате какво се случва постоянно. Виждате и сега с американските военни. Никой нито реагира, нито нищо. Не? Това, ако беше в друга държава, най-вероятно щеше да става международен конфликт. Щеше да... Най-малкото щеше да се случи нещо и някой от тези държавници в съответната държава би излезнал и казал, какво става тук? Нали, докато при нас... Ми представете си България, ако беше подобни военни да направят подобно нещо в Щатите, какво ще стане? Нали? България е абсолютно 100% разграден двор. За съжаление. Ако ви мотивират до есента достатъчно, господин Пулев, отивате на президентски избори. Нали? Така да схващам логиката на политическия процес. Юли месец учредявате партията. Тя очевидно не може да се бори за изборите през юли, но пък за президентските може.
и какво искате в президентската институция? Предпочитате, така да се каже, президентската власт пред изпълнителната? Не се борите за парламент? Не се борите за парламент? Не съм казал такова нещо. Значи много пъти, вместо да ми вадат думите от контекста или да ги изрязват и те да звучат по съвсем различен начин, българите могат да се вслушат в това, което казвам и да осъзнаят и да преценят и да оценят, че говоря истината и говоря от сърце. Нямам, отново ще кажа, нямам такива амбиции. Отдавна съм преминал тези свои комплекси, както повечето политици имат, да имат така желание и жажда за власт, да имат жажда дори за лична облага. Нали? Отдавна съм ги преминал тези всички комплекси и моя морал и ценности са съвсем различни. Да, но ако никакво участие във властта не намирате, защо въобще ви трябва политически проект? Не, ми, отново ви казвам, аз лично искам да допринеса за по-доброто бъдеще на България, колкото мога. Света не мога да го променя, но отново ще кажа, моята любов е България и мене ме интересува България. Без да питам тогава, ще участвате ли в президентски избор или нещо, защото може би е рано, пък и много директен този въпрос. Без това да ви питам, какво трябва да се промени в институционалните отношения в България? Ето, гледате, вие сте още ли сте лейтенант? Мисля, че сте вече капитан от армията. Еми, аз съм офицер от запаса. По точно сте офицер, ама с какъв чин сте? Пак и тук в вашата телевизия го казах, да, лейтенант съм. Лейтенант сте. Но и тук го казах, аз президента, молех, генерал, молех се да ме направят, да ме сложат, нали, на официална военна служба, но те не пожелаха. Не знам защо, даже им казах, че не желая да взимам, нали, хонорари и така нататък, да го дадат на някой друг воен, да, който има нужда. Тоест, за това сте от резерва в момента? Еми, не знам защо, но няма значение. Това не е важно. Въпросът... Добре, ето сега, уважаеми зрители, кобрата, както виждате, е лейтенант от запаса. Президента, нашия президент Румен Радев, обаче е генерал. Какво? Много какво, добре, много хубаво. Какво в отношенията между големите мъже на България виждаш? Борисов, Радев... Виждам една абсолютно лични интереси, партийни интереси и нищо повече. Никой не го е грижа за народа. Никой не го интересува народа. Интересуват се от народа до толкова, колкото народа да не скочи и да не направят нещо. Тоест да угодат така абсолютно театрално, да угодат на народа и народа да седи мирен и тих, да седи така равнодушен, както той седи. И това не ги интересува. Не ги интересува. Нападките са един друг и драпането, цялото драпане е за властта. И не мога да разбера, не мога да разбера защо. И защо си мислят, че като вземат тази власт, те ще живеят 1000 години с тази власт. Не мога да го разбера това нещо. И не могат ли да осъзнаят, че в момента, в който са там, те трябва да изпълнят своят дълг. Всичките се кълнат, нали? Всичките се заклеват. Клетва дават. Как я забравя толкова бързо тази клетва, не знам. Популярността грях ли е? Ето един популярен шоумен, телевизионен водещ като Слави Трифонов, обърна се към политически проект. Сега, дали успешният шоумен... Не, популярността не може да е грях. Защо да е грях? Дали популярният шоумен ще бъде добър политик? Това е въпрос. Дали шампиона Кобрата ще бъде добър политик? Аз отидох и в неговата телевизия и го казах в неговата телевизия. Те ме апострофираха, той не излизал, нали, защото нали, телевизиите, виждате какво става от те мисирките и те използваха на някой си думата мисирките. Един вид мисирките, те ще ли да... Кой знае какво ще... И де факто този шоумен го е страх от мисирките, един вид. Горе-долу така излиза. Нали? Значи той, ако го е страх от мисирките, какво означава, нали, да отиде и да направи нещо за тази държава и да дойде да стане някакво по-сериозна ситуация и той да устои на нея. Изобщо не стойностни твърдения и неща, които според мене го е страх от самия себе си, защото усеща, че няма да може да се справи с това нещо. Аз съм го видял и мене не ми трябваше повече от едно интервю, което видях Маги Халваджан, му задаваше един въпрос на един диван и ми стана всичко ясно и си казах, Боже, това ли
Това ли ще... Това ли ще ни оправят от тук нататък? Не искам, аз затова ви казвам. Не желая да навлизам, нито искам да оплювам някого, нито искам да злословя срещу някого, но отново ще кажа, няма държавност. България е оставена на произвола на съдбата и на самотек и на любовта на народа си, която, за съжаление, хората са примиренчески, така, с примиренчески духи, и духа го няма. Добре, в заключение, господин Пулев, имате ли усещането и по-скоро самочувствието, че може да трансформирате тази обич, която хората имат към вас, като кумир, като идол на ринга, като голям спортист, да трансформирате в същата обич, само че в политиката? Ами, вижте сега... Можете ли да дадете нещо на България? Със сигурност мога да дам много на България. Със сигурност за повечето темите седа, мисла... Говориме с приятели, с познати, дори с политици съм ги изговарял темите, и наистина мога да дам много на България, но в крайна сметка не е това важно. Важно е България да се развива, важно е България да се развива с много по-други темпове, от които е в момента. Защото, виждате, времето минава, а нещата не се променят кой знае колко. Естествено, оценявам. Нали, от преди 20 години България беше една, сега е съвсем различна. Но на мене ми се иска България да не е в изоставащите страни и винаги да я сочат с лошо, а да е една от водещите държави, които прогресира и наистина се развива добре. Това ми се иска. И защо не всякакви хора, които имат желание, имат любов към България, да се включат и да направят нещо. Защото има хора, които са истински българи и обичат България, разбирате ли? Много обичат България и много държат на нея, милеят за нея. Всичките тези хора да се върнат в България, защото кога ще се върнат тези хора? Кога? Те заживяват там и там остават някой. Да се върнат в България, и съм сигурен, че това може да се постигне, и се надявам близко бъдеще да се случи. Аз ви благодаря, че дадохте това интервю за зрителите на Българската национална телевизия. Кобра Пулев. Атрактивна, вечна бунтарка, любимка, емблема на музика, на БГ рока, на музиката и на демокрацията. Милена, Милена Славова вече в нашото студио. Радвам се, че си тук. Благодаря ти за поканата. Голяма чест имахме преди малко. Интересно ли ти е? Да, бокс... беше ми много интересно, в интерес на истината. Да. Аз съм фен. Казах нали, на ринга, сега, на да. Ринга. Обаче пък смяташ ли, че човек трябва да вземе такава рязка промяна и да влезе в политиката с такава заявка? В интерес на истината, след като има идеи, след като обича България, според мен трябва да влезе, защото България има нужда от хора, които искат, които обичат България, милеят за България и искат да направят нещата по-добри. Да. Това чувство познато ли ти е? Ако, сега, разбира се, ако е корисно, е едно на ръка. Защото всички политици казват, че милеят за България, нали всички? Да, но... Обаче, ако е безкорисно пък... Той е от позицията на известен човек, който е финансово стабилен, така че не ми се вярва да влиза с цел забогатяване. По-скоро от любов към България. А това чувство познато ли ти е да искаш да направиш нещо за България? О, да. Аз самата също искам да неща да правя, но нямам тези сили като него. Така, нищо, че... ти това, което си го правиш, си на твоя терен и той също си е достатъчно ярко. И ти си шампионка. И ти си шампионка в друга категория обаче. Да. Милена Славова ни е на гости. Може да я поздравите, ако искате, на нашата Facebook страница. И тя толкова е зажадняла за музика, че издава чисто нов албум. Чисто нов, акустичен. Специално ти благодаря. Ти го нося. С удоволствие ще го слушам, защото съдържанието му е страхотно, поне от думите и от това, което чета. А
акустик, как го наричате? Акустик, акустик. Да. А защото акустик е, защото по време на пандемията нищо не правихме с моята група, освен да репетираме и да създаваме нови идеи, нови, как да кажа, нова енергия. И всичко това стана абсолютно, тотално естествено по време на джем сешън, по време на репетицията. И промяната на стари парчета с нов звук, с и то акустичен, нови аранжименти, дори на някои парчета сме сменили тотално стила, което е адски интересно. И в крайна сметка си казахме, да, трябва да направим един такъв албум, защото ще бъде интересен за слушателите. Да. Това беше ли нещо, като ти казваш джем сешън, каза думата? Джем сешън, но да, нещо като проба ли? Как пробваш? Влизате, мога ли да взема, за да видя кои са парчетата? Месо, страхотно. Отгоре, знам го. Защо? Истина, нямам нерви. Кой не знае тия песни? Тоест, това е много известен репертуар, само че във вариант на джем сешън, на проба, на акустика. Точно това е, да. Че примерно в месо, в отгоре има гадулки вътре вкарани. Да. Гадулка? Да, гадулка. Няколко различни теми. Щом до гадулката си стигнала, значи да. Е експеримент голям. Неям нерви е в абсолютно джаз вариант, такъв чилаут. Много интересно е. Истина е изключително само с пиано. Просто нещата са много интересни. И благодарение на Национален фонд култура, с който аз кандидатствах като проект с албума, и те финансираха. И ето го албума, както се казва, черно на бял, вече излезъл. И тази седмица работата ми е да го разпространявам по магазините. Добре, де, понеже този албум съдържа много известни песни и ние сега, нашата фонотека съдържа много известни твои песни. Ако искаш малко да попътуваме през времето. Добре. Ето, гледай сам, неям нерви от не знам от кои далечни години. Това е от 326-та. Там някъде, от Ханко Братово време. Да. Първите страхотни концерти, страхотни емоции. Радва ли те, че си създавала песни, които остават? Тоест, че